Thank you.
Здравейте, здравейте, здравейте на всички дами и господа и добре дошли на нашия канал, канала на българската StarCraft лига. Разбира се, където днес ще имам огромното удоволствие да проведа за всички вас един невероятно, според мен, иновативен и интересен турнирен формат, който така се пръкна в тук именно на канала на BSL. Става въпрос за BSL Royal Rumble, или преведено на български — кралското меле на BSL. Вече провелихме два такива турнира, но от известно време, от много време даже всъщност не сме се наслаждавали на него и се много се радвам, че просто пак ни поканиха от българския Гейминг Маратон да бъдем част от тяхната програма, за да можем всъщност да организираме този шоу формат за всички вас, феновете на, лично според мен, най-великата e-sport дисциплина, именно StarCraft 2. Приятели, наистина ще ми бъде много приятно днес да разговарям с вас и да коментирам, разбира се, това, което се случва на картата за вас. Естествено, когато турнирате Free for All, мета няма. Общо взето, кой превари, той завари. Ще покажа след малко, нали, малко повече детайли за това всъщност и какви са и нокаут бонусите и така нататък, и всъщност какви са и правилата на турнира, но определено ще бъде пълен хаос, пълна лудница. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Exalted и просто след малко съм изключително мотивиран да започваме. Нека само преди това, ето така, да ви покажа тази сцена. Да видите, това са нашите 8 играча, 8 поканени играча има в турнира. И те ще играят в Free for All формат, като първата карта ще събере всички 8 от тях. Втората обаче ще бъде за 6 човека и третата, разбира се, ще бъде за четвъртата, така докато не се стигне до големият финал, който ще бъде 1-1. Виждате, има KO значито, което означава нокаут. Какво означава това нещо? Сега ще ви кажа. Само много набързичко искам да направя още една сцена, за да можем да видим всъщност и наградния фонд, и нокаут бонусите, и всичко как и къде се разпределя. Хоп! Както виждате, 310 лева е наградният фонд на този турнир, приятели. Като 100 лева отиват за първо място, 50 лева отиват за второ място и нокаут бонусите са общо 160. Всеки един играч, когато елиминира друг играч от картата, получава 10 лева нокаут бонус и именно там се събират всичките тези 160 лева, защото общо 16 нокаут бонуса по принцип би трябвало да има в турнира с 8 играча. Подготвил съм ви много интересни карти, които и msrm ми помогна да избера. Разбира се, играчите казаха своите предпочитания, на коя искат да играят. Демократично избрахме тази, която е за 8 човека. По принцип, преди това играхме на паралел sequencer, една доста огромна карта, симетрична, но този път ще играем на различни карти, на нови карти, което се надявам да принесе допълнително за настроението и емоцията. Ще започна сам този коментар, но в хода на турнира елиминираните играчи ще имат възможността да дойдат и да се присъединят към мен на кастърското диванче, разбира се, ако имат желание за това нещо. Да погледнем все пак и към първата карта, която ще наблюдаваме, само че съм дал тази, която е за 4 човека. Нека, оп, изкараме тази, която е за 8. Тя се казва The Last Airbender, като е кръстена на едноименното анимационно филмче Avatar The Last Airbender, едно от любимите ми филмчета по принцип. Изключително интересно е то. Смятам, че макар и да е анимационно, макар и да се води детско, определено не е. Доста е дълбоко и като философски смисъл, според мен. И ето, че е вдъхновило някой от мапмейкърите да направят подобна карта. Виждате, сякаш четирите елемента имаме на нея. В четирите ъгъла, долу в ляво е водата, горе в дясно е въздуха. Долу в дясно е огъня и горе в ляво е земята, така да се каже. Привет и на Швепса и на Ван Коч.
Крематоре. Все още не съм в България, но след 2-3 дни ще отида там. И ще си казвам там, живот и здраве, разбира се, и ще се прибера съвсем скоро. Между другото, нещо много интересно за тази карта. В центъра има нещо като елитни човечета, елитни мобове. Например, ако цъкате Лига, като Барона един вид се падате, или ако цъкате Дота, например, като Рушан. Така да се каже, когато ги убиете тези елитни човечета, армията ви взима атак апгрейд плюс 25, ако не се лъжа. Но те са изключително сложни за убиване. Другото, което е всъщност правят много демидж. Всяко едно от тия животинки прави по 50 демидж. Също така в центъра на карта има много злато, но в самия кръг булзая се едно на тази карта. Има един огромен мега-гига леер, който не знам дали въобще има сваляне, така че трябва да си строиш базите един вид, ако искаш златната база да я вземеш, да си ги строиш от външния периметър на това кръгче, което виждаме в центъра. Играчите мислят, че са се понасъбрали вече, между другото, така че съвсем скоро ще бъдем готови да започваме. Разбира се, приятели, не забравяйте, че може да споделяте линка с ваши приятели, защото това не е стандартен едно в едно StarCraft. Дори някой да ви каже, не съм фен на тази игра, съкър. Този формат би могъл да бъде интересен според мен за всеки един неутрален зрител също. Ще се радвам, ако успеем да привлечем повече интерес. Както знаете, повече интерес означава и повече така потенциал за организиране на все още и още турнири. Ако виждате този голям, ето тук, всъщност ето тук, донейшън гол, който съм извадил, да не ви шашка. Това всъщност е донейшън гол, който ще събирам за провеждане на турнира по случай рождения ден на българската StarCraft лига. Както знаете, когато имаме подобен тип, особено комьюнити така подкрепен турнир, то 50% от вашите дарения ще отидат за наградния фонд, т.е. за играчите, 50% ще отидат за организацията, за да можем да осигурим поне някакво нормално качество на нашия стрим за турнира по случай рождения един ден, който ще бъде на около 26 така януари. Както знаете, тогава бе и първият BSL, тогава бяха първите финали на BSL и разбира се, по традиция, януари месец си организираме турнир по случай нашият рожден ден. Още една година измина, 19 декември е днешната дата, съвсем скоро е Коледа, нова година идва. Надявам се годината да ви е била успешна, следващата още по, ако имате някакви така лоши спомени от нея, нека те си останат в нея и да погледнем всички напред към новата година, изпълнени с вдъхновение, с позитивизъм и с много, много хубави емоции, близки приятели и здраве, разбира се. Предполагам, че самите вие нямате търпение да започваме играта, така че ако искате, можем да влезнеме. Пратил ми е Швепс едно предложение в Дискорд, между другото. Като... Швепсът... Да, разбира се. Швепсът иска да донейне 50 лева или долара като изненада, като 20 от тях да отидат за първият отпаднал. Въпреки, че така, ако го направим, не съм сигурен дали някой няма просто да си каже, абе, fuck it, пише GG-то, не ме интересува, ще изкарам повече пари, отколкото така или иначе. Но може, примерно, ги разделим тия 20 на по 10, като утешителна награда за последните двама от първата карта, но пък той има няколко карти, от които отпадат по двама. Швепс, както искаш, все пак ти даваш парите, ако искаш, разбира се, така ще го направиме, но общо взето, може би като утешителна награда за първите двама отпаднали, нямам идея, както кажеш ти, човече, твои са дивидентите. Ама да е изненада. Аз го казах вече на стрима. Шет. Да. Нищо не съм казал, приятели. Нека започваме играта. Нека всъщност отидем в лобито.
Мисля, че вече сме вътре, точно така. И да ги попитаме дали са готови. Колко хора ще напишат Ready сега, направо не е истина. ГЛХФ имаме от всички и нека да започваме. Предсаках изненадата Швепс, много съжалявам за което, но малко съм се хайпнал твърде много и затова е така. Като има настроение, като има хайп, аз трябва да пусна. Добре, Free for All, Melee, Infinite, nice. Let's start the game. Пускам си, разбира се, стрима на телефона, за да мога да следя какво се случва в чата по време на играта. И зареждаме на The Last Airbender, нашата първа карта, приятели. Виждате МСРМ, Vuto, JCI Power, BTMN, Ил Принципино, KDI, Sugar Bunny и Ковалски ще премерят сили в това кралско меле. Първият шампион на BSL Royal Rumble беше протосът Numi. Вторият шампион беше зергът МСРМ, който сега е единственият зерг изобщо в турнира. Ще успее ли да защити той своята титла? Предстои да разберем. И ето че вече сме в играта. Let's get ready to rumble! Както се казва. И в един от тъглите на тази карта ще видим защитаващия шампион. Единственият зерг на мапа. Приятели, това е МСРМ. Вудо на никой не пожелава ГЛХФ. Между другото имаме и грандмастер играчи и... имаме и грандмастер играчи. И диамантени играчи, като Ковалски, който е тук. Но според мен Free for All турнира прави тази разлика доста минимална. Ето го и младият протос от отбора на Roll Partans. Изключително голям талант на българският StarCraft 2. Много се надявам да го наблюдаваме днес повече. Определено има доста интересни така идеи той. Интересен и стандартен играч, определено е и теренът от отбора на BSL, който се намира тук, да кажем, на около 10 часа. Това, приятели, е JCI Power. Да видим, да се разходиме малко по-нагоре на земната част от картата. Ей, друг протос от Roll Partans, приятели, това е добре познатият ви коментатор от канала Vuto. Отиваме към въздушната база, където според мен, по-скоро въздушната част на картата, където според мен ще видим и фаворитът в тази... според мен просто принца ще бъде фаворитът в този турнир, но разбира се, да видим какво ще им покаже той. Ето го и него, и Принципино. А пък до него е младият теран от Литри. Още един изключителен талант на България. Това е KDI Константин Дилчев, страхотен коментатор също така. Sugar Bunny пък човекът, който печели по дефолт първите две карти във всеки един от турнирите до момента BSL Royal Rumble. Но сякаш в картата така за 4-ма не му достига много-много и го елиминират. Все още не е печелил Royal Rumble той, но пък в Free for All като цяло се представя много добре. Дори виждате, че той е единственият играч, който експандва толкова бързо. Окей, заедно с принца, заедно с KDI всъщност. Интересно. И ето тук долу в дясно пък ще видим един от най-нестандартните и интересни за наблюдаване състезатели на България. Това, приятели, не кой да е, а бътъл, на който тваля с Twilight Council и Dark Temper Shrine. Разбира се, че ще отвори с Dark Temper Shrine. Да видим тук, между другото, рипърите започнаха да се пият. KDI беше изненадан от рипър на Ил Принципино. И между другото получава изключително много демидж до момента младият Теран. Строи си реактор, строи си фактори. Приятели, не можеш да бъдеш толкова алчен в Free for All с 8 човека. Защото виждаме, че Ил Принципино идва и веднага започва да те тормози. Много са опасни рипарите в подобни формати, защото между другото, виждате, те могат да прескачат през скалите, могат да правят изключително маневрени и бързи спринтове до противниковите бази. Да видим колко демидж въобще ще успее да нанесе тук. Според мен доста за сега.
Но KDI изкара един хелион и това ще отблъсне рипърът за момента. Да видим при Мишо какво става. При Мишо всичко си изглежда нормално. Един път да не тръгне на Равиджири. Уау, направо не мога да повярвам. Ковалски прави Void Ray. Нищо чудно да го видим как се закува и вади AirToss. Разбира се, AirToss смятам, че е доста силен. JCI Power все още никой не го е пипал. Vuto също никой не му е пипал армията. Но тук се случват някакви неща. Имаме дроп от страна Sugar Bunny към базата на Бътъмана вижда това нещо със своята призма. Има ли за въобще с какво защити този дроп? Хелионите идват, почти никаква економика няма. Батъмана ще трябва да си дръпне според мен работниците, ако не иска да ги загуби или поне да построи една батерия. Той през това време тук Принцът и KDI Power продължават да си разменят удари. KDI Power обаче... KDI Power пък аз. KDI, JCI Power имаме. Нямаме KDI Power, имаме KDI. KDI между другото доста добре се защитава според мен. Айде да не говорим, че има две бази. Всъщност Принцът прави в момента 3. Dark Templarите пък на Батмана идват тук и изненада Sugar Bunny изключително неприятно. Sugar Bunny като че ли няма детекшън в момента, няма и енергия за скенове. Изключително неприятен ход за Sugar Bunny тук. Батмана му влезна с Dark Templarите. Теранът в момента едвам събира за енергия на скеновете си. Обаче, между другото, направи мисълто ръдка, което е много добре, но пък няма такава в главната си база, което ще е проблематично за него. През това време той продължава тук да пресира с хилионите, но пък те паднаха от Void Raid-ите на Ковалски. През това време виждаме тук две банщите с колко отиват в базата на Vuto, което е изключително приятно, защото пък той самия няма детекшн, все пак има Oracle, разбира се, така че не може да ги ревалейтне. Прави го той, да видим как ще се справят с това нещо столкарите. Отблъснаха ги поне за сега, не е друго. Бътъмът тук с призмата си добре работи, но пък Ковалски го натиска в същия този момент с тези два войда. MSRM никой не го пипа, което е много добре за всеки един зерг. Мечтата на зерга в Free For All е никой да не го пипа, да скачи на нелоша економика и да изкара като че ли Спайър. Предполагам, че към Спайър ще тръгне MSRM. Да, ето ги моталистките се раждат една под ирена. Батмана добре установил вече две бази, определено ми харесва неговата позиция също. Но пък Ковалски, вижте това, диамантен играч ли наистина, приятели? Три се е направил той. Единственият прото с 3 некоса на мапа в момента е той. Ил Принципино, между другото, и KDI като че ли се оставиха така за малко да подишат, да завземат някоя друга база. Точно така, Ил Принципино се прибира. Мишо се опита тук да отиде към Батмана с своите мути. Но Батман има предостатъчно столкари тук на позиция. Закрепили фронта тук на Sugar Bunny? Смятам, че да. Леле, сложно е да се коментират 8 играча наведнъж в Free For All, но смятам, че... тук, чакайте, само си пия малко от водата. Но смятам, че определено ще е доста забавно. Отново Sugar Bunny пресира, иска си го върне той на Батмана за това, че преди малко така го дразнеше с Dark Templarите и успя между другото, но пък и Ковалски тук елиминира една от... на Мишо базите, което е доста неприятно за него. Разбира се, виждаме и Dark Templar тук от страна Батмана, който тормози минералните линии на Мишо. Мишо както не го пипаха известно време, сега изведнъж доста го атакуваха, но пък той самия ще се опита да си вземе четвърта база. През това време пък виждаме тук JCI Power влиза мощно към Vuto. Много добър анти-армор мисъл между другото през това време видяхме тук. И не знам Vuto дали има достатъчно да се защити, ще трябва да дърпа и пробите, но танкът е добре позициниран и разпънато отзад. Виждате добър демидж от страна JCI Power, неговите маринки влизат все по-напред и по-напред. Void Raid-ите обаче пък като че ли на Vuto успяха да задържат фронта. Много добра защита от страна на Vuto, трябва да признаеме, приятели. Аз очаквах, като видях тази армия в началото, че Vuto всъщност ще подаде, но въобще не беше такъв случай и виждаме, че успя добре да се защити. Той през това време пък към моталистките на MSRM тормозат Батмана. Батмана обаче добре позиционира своите столкари, а и независимо от това виждаме, че MSRM трябва да реагира на войдовете на Ковалски.
Ковалски, който не оставя Мишо да диша, намери му едното хачери и сега няма да го остави на мира. Трябва да направи някаква защита тук от въздух МСРМ. Разбира се, те спорките така или иначе се стапят доста от войдрей, които са... Ето ги между другото и тези чувачета тук. О, това са юлоци, смятай! Смятай, леле, колко сладруско. Не мога да повярвам. Ето го центърът на тази карта, както си говорихме. С изключително много минерални полета. И Ковалски, между другото, ще опита да убие един от тия юлоци, но вижте колко демидж правят тия юлоци. И все пак като че ли ще падне. А, дават ти 25 минерала и 25 газ. Аз си мислех, че ти дават атака. Смятай. Явно само ресурс, който така или иначе изглежда леко незначителен. Но тия манячета трябва да бъдат избити, ако искат пробките да копаят тук от златните минерали. Все още никой не е тръгнал към центъра на картата. Леко затишие преди буря, като че ли имаме в момента. Но между другото много ми харесва как стоят играчите, да ви призная честно. Има немалко екшен. Случват се някакви неща по мапа и все пак всички са на по 2-3 бази. Няма някой, който да е в супер окаяно състояние. Така че е интересно да видим наистина докъде ще стигне това нещо. Миша тук напада със своите муталиски, но Батмана добре позиционира своите столкари. Определено, пък Шугърбъни идва тук с една голяма армия, точно пред вратата на Батмана. Батмана има ли Сторм, е големият въпрос. Хайтемпларите му имат енергия, ако не е друго, но дали има Сторм? Ами, мисля, че е готов Сторма, така като гледам. Но трябва да внимава от танковете. Танковете са сижнати, пращат се един отряд напред. Стормът е изсипан. Но пък този танк успява да удря по гъста, което е неприятно. А пък JCI Power готви нова атака към Vuto. Да проследим обаче тази на Sugar Bunny. За момента доста методично, доста търпеливо, но през това време МСРМ идва отзад, за да се сбие с Sugar Bunny. Sugar Bunny си казва, аз тук не искам да бъда поставен между сандвич, по-добре да си хода. Пък Vuto отново бива натискан. Този път какво има за да се защити с това Vuto? Армията му като че ли е доста мъничко, трябва да признаем. Така че JCI Power като че ли ще намери съкрушаващ демидж този път. И като че ли JCI Power е на път да грабне и първият нокаут бонус. През това време обаче виждате, че Ковалски тормози базата на JCI Power. Така че виждате, това е рискът в рифорола. Като излезеш от базата си, изведнъж идват и те атакуват през това време. Доста е неприятно. Принца, между другото, расте изключително добре и прави Battle Cruiser-и. Първият човек... О, не, въобще не е първият. KI също има BC-та. Все още обаче не виждаме характерните BC-та за господин Sugar Bunny. Sugar Bunny отказа своя пъш тук при Батмана. Миша обаче дойде с лимит муталиски, като че ли това са твърде много мути. Батмана е в опасност, но да видим тук излизат кериерите за Vuto, но пък маринките на JCI Power продължават да сипат огън и жупел върху инфраструктурата на протосът отгоре. Протосът отдолу също доста страда. Не мисля, че и морталите са най-добрата опция тук, ако трябва да съм абсолютно честен. Муталиските виждаме, че се справят изключително добре. Тук една от маринките на KI намери на принца още един далечен експанжен. Смятайте, щом принца си позволява да експанне там, колко уверен се чувства. А Vuto не си е пресроил базата. Има ли въобще работници по картата? Той има. А не, има един пилон само. Не забравяйте, че нокаутът се взима, когато си елиминирал играч, когато си му убил последната база, сграда, така да се каже. А, Батмана и Vuto са в окаяно състояние. Vuto обаче все пак се опитва да контратакува тук JCI Power, но тия кериери няма след малко да имат пари, за да построят интерсептори. Браво на Батмана, че поне си е събрал пробите в призмата и е пуснал още един Nexus. МСРМ ще има да го търси, но Vuto е GG и JCI Power печели първият KO бонус. Vuto е и първият елиминиран играч. Браво на JCI Power. Да видим обаче дали Батмана няма да се тръгне рано-рано от турнира, защото МСРМ май му намира базата тук. Но пък Батмана си пусна точно в последния момент още една сграда. В
Това е буквално последния живот в момента на Бътъмана. Вуто излезна от играта, така че неговият кериер там просто ще си кръжи. А вижте го, диамантеният Ковалски. Вижте го просто диамантеният Ковалски, наистина. Каква армия събира. Също така е окупирал добре и тази база тук. Определено той принцип в момента ми харесват най-много как седат на картата. Въпреки че тези бетоп крузъри на KI са страхотни. JCI Power пък сега тръгва към другия протос, към Ковалски. Тук нямаме много защита. Защитата е малко извън позиция. Така че тази база нищо чудно да бъде елиминирана. Проповедника. Привет, много яко меле се получава определено. А между другото имайте предвид, че от време на време може да се дропне някой фреймрейт заради това, че са 8 играчи и батла на току-що беше KO! Нокаутиран от муталистките на МСРМ, така че МСРМ и JCI Power с по един нокаут бонус за сега. Всеки друг играч, който бъде отстранен от тук насетне, ще продължи участието си в турнира. Първите двама от всяка карта, които бъдат елиминирани, са елиминирани и от самият турнир. KDI Power праща праща маринки към територията на Sugar Bunny, но тия маринки по-скоро според мен искат да освободят supply, отколкото да намерят някакъв особено огромен демидж. МСРМ пък тръгна сега наперено към другият протос. Между другото, Миш има пократително добър контрол с муталистките си. Виждате, настъпва напред той. Но трябва да внимава от Архона, защото един Архон може да накара много да страдат тези мути. Натакува тук Sugar Bunny, но сега ще видя една неприятна новина. KDI има 45 Battle Cruiser-а, но и събият Sugar Bunny започна да събира доста от тях. МСРМ продължава да купае, което е добре за него, но пък вече си изкопал почти първите две бази, така че нищо чудно, след малко да го видим как отива към друга такава. Ковалски в бързината дори се опита да изстреля и един Disruptor Shot. Страхотен сблъсък просто наблюдаваме тук на The Last Airbender. МСРМ продължава със своите муталиски. Тук един Mothership Core ще бъде повален мигновено. Предполагам, че мутите имат много апгрейди. Не показва на тази карта нито апгрейдите, нито Production Tower, нито Unit става. Но пък ние можем да наблюдаваме и да се опитваме да следим всичко. Разбира се, Вуто, ако ни гледаш за следващата карта, можеш да дойдеш да кашнеш с мен, ако няма какво друго да правиш. Ще се радвам да имам и кокастър за това меле. Най-малкото още един обзървър, който да кръжи по мапа. Но мисля, че до момента добре се справям с намирането на интересните моменти. Мишо страхотно пресира. Вижте, Sugar Bunny пък къде иде. Чакай от другата страна на картата при господин JCI Power, който взима старата територия на Вуто. Принца тук добре отцепва района, но ако реши след малко KDI да отиде натам, просто няма да му прости. Вижте, KDI си убива собствените SCV-та, за да освободи още supply. Той просто иска да има достатъчно много BC-та, за да бъде в една страхотна позиция. Ето ги и бетопрозорите на Ил Принципино, които ще елиминират новозавзетата база на JCI Power. Ковалски пък прави изключително много кериери, набляга той на кериерите. Аз смятам, че в този мод определено темпестите са по-добрия избор, защото ако в един момент ти елиминирате икономиката ти с кериерите, просто няма как повече да възобновиш интерсепторите си, пък знаете, че темпестите стрелят постоянно. И мисля, че тук с падението на тази армия на Ковалски, съвсем скоро неговата база ще бъде в голяма опасност също. МСРМ играе много убедително, пишем като шампион. Тук ще видим Battle Cruiser срещу Battle Cruiser битка, но пък принца изстреля първи своите Ямато Кенани. Ямато-та върчат насякъде, но пък сега идват и мариките на JCI Power да помагат тук, но пък няма как да се качат отгоре по на тази скала. Трябва медиваците да дойдат да помагат. Виждате, принца много разумно отиде над да помогне, прелетя над продукцията на JCI Power и JCI Power е на път да бъде елиминиран от принца, приятели. Докато пък МСРМ виждаме, че продължава
да натиска тук по територията на Ковалски. Sugar Bunny е оставен на мира в последните минути, както и KDI, така че очаквам от тях след малко да излезат с една огромна армия. 19 минути вече продължава това кралско меле на The Last Airbender. А мутите на Мишо сякаш стават все повече и повече. JCI Power придърва СВ-тата си настрани да бягат някъде те, но след малко ще отидат във вражеска територия. През това време виждаме тук Sugar Bunny пък отива към територията на МСРМ, така че МСРМ трябва да се връща между другото с муталистките си да се защити. Къде са мутите на Мишо? Защото тук ще започне да се губи от хаджеритата. Ето че едно пада, ето ги муталистките тук са над територията на Ковалски и Ковалски пише GG Мишо с втори нокаут бонус, приятели! Но Ковалски продължава, разбира се, участието си в играта. Ще играе той на картата за шестима. Но МСРМ вече е 20 лева напред. Знаете, не пуснахме KO. Много яко, между другото, много ме кефи това KO знакче. KDI пък сега си връща на Ил принципилно за това, че той така го натискаше с рипарите в началото. Ил принципилно беше принуден да си реколне всичките Battle Cruiser-и, които отново ще изстрелят огромно количество Yamato Кенани. Кой има повече Battle Cruiser-и тук е големият въпрос. МСРМ успя да се защити от принца, от Sugar Bunny за сега обаче, но виждате, че в момента, в който видя всичките тези Battle Cruiser-и, реши да се обърне. Много добър анти-армор мисъл от страна на KDI и принцът тук ще загуби всичките си PC-та. Не забравяйте, че те нямат телепорт все още. Използваха го, за да се върнат тук бързо и KDI наистина с страхотна преса тук е близо до това да накара принца да напише GG, да му даде един нокаут бонус, а пък виждате МСРМ сега взе от една от базите на Ковалски. Отива той към JCI Power. JCI Power все още не е дошъл, все още не е излезен от играта, което означава, че който му убие последната сграда, всъщност ще бъде човекът, който ще вземе бонуса, независимо кой е направил повече демидж. Но виждай Sugar Bunny, Sugar Bunny просто има уникална инфраструктура в момента. А пък муталистките на МСРМ сега намериха и базата на принца. Принцът няма с какво да се защити, започва да вдига командни центрове наляво надясно. Вау! Вау, наистина! МСРМ търси третият си нокаут бонус, KDI търси първият си такъв. Разбира се, трудно ще е да елиминирате всяка една от базите, сградите на противника си. О, принц изкарва тук още няколко бисита и успява снайпне едно от тези на KDI. KDI обаче би трябвало да има достатъчно икономика, за да продължава да ги прави, въпреки че си изкопал парите. Той това е фактор, между другото, в играта. Свършат ли ти парите, става голям проблем. А вижте просто МСРМ с какво огромно количество муталиски разполага тук. Сваля Orbital Pudir Orbital. А JCI Power пък сега ще се опита отново да рестартира своята икономика. Има ли Orbital някъде той? Да, ето тук ще прати СВ-тата му да го паят, което е доста интересно. Мишо търси тук базата на Ил принципино. Ще види обаче Battle Cruiser-ите на KDI. По принцип бисетата са доста добри срещу муталиски и виждаме, че именно заради това МСРМ като че ли не се сбива. Но сега пък отива с своите мути върху продукцията на KDI и ще убие едно от летищата, но KDI телепортира част от бисетата си. През това време обаче самият МСРМ бива натискан от Sugar Bunny, от неговите викинги и неговите бисета. Виждате, терените доста добре се справят в момента, в който съберат така огромният въздушен девбол. Огромната въздушна топка на смъртта, пък JCI Power започна да си купава отново. Е, започна да си купава отново, но пък Ил принципино му намери... Но пък Ил принципино му намери
базата отново. Има няколко бисите останали и си каза, знаеш какво, аз тази игра най-вероятно няма да успея да я спечеля, защото имам твърде много армия, твърде малко армия в момента. Но пък мога да се опитам да взема нокаут бонуса. За момента имаме два за МСРМ и един за JCI Power. Ако можете да ги запишете тия неща в чата, ще съм ви много благодарен. Аз ще се опитам да си намеря някъде химикалка и лист, само че не са близо до мен. JCI Power се ядосва и той. Пише добре, видим какво точно го турмози. А пък тия СВ-та отиват тук да се опитат да намерят убежище в старата база на Ковалски, където пък няма нито един ресурс, между другото. Окей, е отново с огромно количество PC-та, между другото. Отива към, като че ли, последната останала територия за принца. Последната останала с някакви ресурси на нея. Принца няма да се занимава да го защитава това нещо. Принцът иска да се опита да елиминира JCI Power. А Sugar Bunny продължава да расте просто поголовно. Самият KI виждате, че пък пресира изключително много принца. Трудно ще бъде на BC-тата, разбира се, да елиминират всичко супер бързо. Виждате пък доста така предвидливо. Принца витае с сградите си из въздуха. Сега пък МСРМ търси от територията на JCI Power. Самите BC-та намериха останалата част от тази територия. И сега е много интересно. Тия моталистки тук би трябвало да свалят командния център на JCI Power. Да, така ще и направят. Но пък бизитата отгоре, ако успеят да елиминират от сградите, всички сгради преди тия моталистки да са се върнали там, ще бъде доста добре за принца. През това време виждаме как Sugar Bunny започва с нюкове да турмози KDI Power. Но KDI, стига с това KDI Power, просто, приятели, лапсус на езика, защото все пак, нали, имаме JCI Power и KDI. Много близко са позвучени двете. Намалил съм доста графиките, между другото, за да може да сече минимално и трябва да похваля тук своят лаптоп. И Мишо се размина на косъм с тази база, но е пратил дрона там да направи хедж и след малко ще види, че принцът има нещо там. Сега самият Мишо започнаха да го пресират с нюкове. По всичко изгледа, сякаш тия нюкове ще паднат, ще убият спорки, което между другото въобще не е малко. А на JCI Power му остават две сгради, този орбит от тук и този тук. За малко бе за Мишо да вземе неговият нокаут бонус. Принцът все още е в играта, но KDI елиминира абсолютно цялата му инфраструктура тук. Остават доста малко бази и сгради за Ил Принципино. Ето тук има една. Виждате дроната. Виждате дроната как в момента тормози СВ-тата на Ил Принципиното. Дори го накара да си вдигне и базата. JCI Power обаче е събрал достатъчно много парички, за да не дава той лесно нокаунт бонуса си на играчите. Но в момента определено на картата стои най-добре Sugar Bunny. И той, между другото, до сега е печелил в двата BSL Royal Rumble, е печелил всеки път първата карта за 8 човека. Тоест, общо взето, наистина е много силен в 8 човека Free for All Sugar Bunny. А виждате тук, между другото, тези двамата строят сградите си един до друг. KDI Power отчаяно се опитва да завземе нокаут бонуса от принца, но пък и МСРМ идва сега тука, да му убие колкото се може повече сгради. Правилно се усеща, че след като е попален на този екстрактор, той ще падне рано или късно, но бисетата отново трябва да бъдат уважавани от страна на МСРМ. А JCI Power за момента е изключително така
повратлив, бих казал аз, с строенето на базите си. Виждате, той почти не е... Не разполага с абсолютно нищо, освен две сисита, но все още предстои да разберем всъщност кой ще бъде човекът, който ще го елиминира. И принца и мъсърма му направиха доста голямо количество демидж. Принца, между другото, построил ли си още един команден център? Да, и KDI го намери тук с своя скен, праща едно BC от тази част. Принца има също така и една сграда тук горе, така че най-вероятно след като падне CC-то, тя ще трябва да бъде убита, въпреки че принципно стартира и още едно CC, а пък JCI Power с изключително дълга дистанция на копаене. Виждаме, че се умя да вземе и една барака да построи, което е направо вау в тази минута от първата карта. Но пък командният център тук ще падне. KDI сега продължава на нагоре наляво да търси други сгради. Викинги прави тук и в принципи, но право нямам идея как има парите той за това нещо. Муталиските пък на Мишо продължават тук да кръжат около територията на KDI, като че ли обаче той търси по-скоро от принца някоя от сградите, някоя от летящите му такива. Колко много муталиски обаче са това нещо, приятели. О, вау! И в принципно тук успя да вземе един Battlecruiser от KDI. Sugarbunny пък през това време продължава да натиска по Мишо, но Мишо има изключително много територия, изключително много сгради. Трудно ще бъде елиминиран той. И все пак наистина Sugarbunny просто е страхотен. Вижте колко много мисъл туретки има той. Мисърма мина тук с своите муталиски. Веднага имаме телепорт от страна Battlecruiser-ите. Мисърма, разбира се, ще внимава. Трябва да внимава и от тия илоци, защото виждате, че веднага започват да стрелят по въздушните единици и веднага паднаха някои мутички. А пък сега KDI много, много си иска той бонуса от принца. Тук има още една база за Ил Принципино, но и тук има още две. Нюкове се пускат, кажи речи, навсякъде. Но пък Мъсърма ще успее да елиминира един от гостовете. Все пак единият нюк ще гръмне, ще повали няколко от спорките. Самият JCI Power, виждате, че почва и фактори да строи. Той беше на един команден център оставен буквално и виждате с дълга дистанция какво просто направи. Мъсърът му отива да се сбие с тези сладки, но изключително кръвожадни и лоци. Мил Принципино колко бази му остават, колко сгради има въобще. Тук е забил в ъгъла един орбитал или по-скоро един команден център. Ще му е трудно на всеки един от играчите да го намери. През това време МСРМ се възползва от липсата на защита тук в територията на KDI и започва да я натиска нея. Пиша си в чата, защото виждам, че никой от вас не го е направил. Един нокаут бонус за JCI Power, два за MSRM. И JCI Power е елиминиран. Напиша GG от KDI. Така че един нокаут бонус и за KDI. Независимо, че други играчи много демидж му направиха, то JCI Power написа GG-то в момента, в който KDI го натискаше. И това, приятели, дава нокаут бонус на господин Константин Дилчев. Остават четирима на мапа, като че ли. Принца с неговите командни центрове, МСРМ, KDI и Sugarbunny. Мишо на косъм се размина с този команден център. Това мисля, че е последната сграда. Също предпоследната сграда е на... А не, всъщност, вижте го, принц има още доста... командни центрове, които са стартирани. Смятай, направо не мога повярвам за какво меле става на въпрос. Нюкове падат насякъде. Мишо се опитва да вземе от някъде ъгъл,
с муталистките си, но срещу бетлкрузерите на тримата, на двамата терена всъщност, ще му бъде много трудно. KI намери още един от командните центрове. Колко пари има в банката си? И в принципи е много интересно. Очевидно достатъчно, за да пусне още няколко орбитала. Иска втори бонус KEI, дали обаче ще успее да го постигне? Отива напред той, оп, намери тук един, обаче го кенсъл на Ио Принципино. А Sugar Bunny тук дебне с един Ghost. Виждате, скинира навсякъде и той самия, за да види къде какво. През това време обаче виждаме муталистките на MSRM отиват към горният десен ъгъл, където има някаква територия за KDI Power. Доста са изкопани вече ресурсите по мапа и кажи речи, играчите разполагат с това, което виждат в момента. Тук ще падат още някакви нюкове, по всичко изглежда. MSRM обаче добре се опита да си спаси максимален брой от спорките, а пък KDI тук намери още един от орбитал командовете на принца, но пък другия не успя да го намери. Тук го вижда обаче. И още един има стартиран точно под него. Принца обаче го кенсълна. Колко пари има принца въобще? Ето тук е стартирал още един, още едно CC. Не иска да си даде лесно той нокаут бонуса. Но така се случиха нещата, че Sugar Bunny просто никой не го пипаше и той взе цялата огнена част от картата. А тук пък KDI беше предумен да си върне всички BC-та, защото пък той самият не иска да бъде елиминиран след като има такава голяма армия. Защото имайте преди, че колкото и да ви е голяма армията, в един момент... Ако нямаш сгради, няма значение дали имаш армия. Играта ти изхвърля. Привет и на Хубависта. Здравей, много се радвам да те видя. А сега и Sugar Bunny бе принуден да се реколне. Виждате тук мощните SCV-та бият по спорките. Ще ги убият, може би, някое време, други ден. Но и в принципи определено не дава своят нокаут бонус. Лесно. И отиваме към 36-та минута от играта. Аз сме едва в началото на турнира. Това е първият кръг. Не забравяйте, че втората карта ще бъде за 6 човека. Третата карта за 4-ма. А финалът едно в едно, разбира се. Здравейте на всички, които се присъединявате към мен сега. Аз съм Exalted и за вас коментирам BSL Royal Rumble. Усети се правилно, KDI, че в този квадрант тук Ио Принципино строи своите сгради и отново отива да търси командни центрове. Само че вижте колко разумно. Всъщност принца не ги строи до край, за да може да ги кенсълне. И да си връща от парите по този начин. Много ми е интересно какъв е лимитът му. Тук едно СВ се опита да избяга, но пък MSRM го намери. Кой ще убие принца? Кой ще вземе нокаут бонуса на принца? Принца има ли въобще още някъде сгради? Има една тук, но след малко ще бъде ревилната тя. Но е черен цвят, така че трудно би могла да бъде видяно, освен ако не сте си цъкнали настройките противника да го виждате като червено. И вижте, принца тук още един команден център стартира. Само до толкова, за да може да го кенсълне. Това също е доста силна страна на тераните, че могат да си кенсълват сградите по този начин, да ги оставят един вид безкрайно дълго непостроени, защото и пропса, и зергът трябва да ги достроят до край. Или да ги кенсълнат преди това, не мога да ги оставят така в безвремието. Мутите идват отново на територията на Sugar Bunny и ще получат един много добър анти-армор мисъл, между другото. Самият Sugar Bunny се телепортира, опита се да хване муталистките на MSRM, но не успя да го направи. Между другото, страхотно ни върви картината, аз съм просто изненадан. SSD-то върши страхотна работа. Така че благодаря на човека, който ми го подари. Окей, ай, вече не му остават и на него много-много сгради. А не съм сигурен дали има толкова много SCV-та той по картата. Тук, между другото, би могъл да бъде добър момент за MSRM да се сбие с армията на Sugar Bunny, защото тя в момента бива пресирана и гонена от армията на KDI. KDI обаче остава само с един Orbital Command, който е там горе.
И две летища, които повече няма да видят продукция. Вуто и БТМН бяха преди двама елиминирани приятели. Не го забравяйте това нещо, което означава, че те са и... така... приключили участието си в турнира. Мишо тук кръжи по ръбовете. Намериха най-накрая на Ил принципино летящата сграда като че ли. Въпреки че той има вече няколко готови CC-та и ги държи в последната... в... ъгъла. Въпреки че между другото то вече няма много смисъл от това нещо, защото всички продължават напред така или иначе. А вижте KDI как се пази, моля ти се, вижте KDI как си пази командния център. Все пак има и въпрос на чест малко или много, никой не иска е така да пише GG преди да е напълно задължително. Къде се телепортира бисицата Sugar Bunny? Вижте колко хубаво се телепортира тези Battle Cruiser между другото на страхотна арка. Има ли въобще ресурси останали? Има някакви, но MSRM май няма никакви дрони. Всъщност. Не виждам абсолютно никакви дрони за MSRM никъде. Така че неговата армия е това, с което разполага тук. Ух, MSRM не трябваше да се набива тук, изяде доста демидж. А вижте го Sugar Bunny тук скаутна. На KDI базата и дали ще телепортира там Battlecruiser-ите си. Трябва да го направи, ако иска да вземе нокаут бонус и самия той. Продължава да следи. Но това са много бисита. Вижте само за колко много бисита стана. Просто и така, като си ги стакнал, не можеш да разбереш точно колко са на брой. И затова и малко плахо подхожда в момента. Sugar Bunny, но виждате, че продължава да следи изкъсо. А пък MSRM отива за още един нокаут бонус. Той тук ще кръжи по ръбовете на картата и ще убива сградите на Il Principino. Il Principino, това са му последните две сгради. KDI пък беше дефитнат обаче от Sugar Bunny, така че Sugar Bunny взима един нокаут бонус. MSRM пък взима трети KO бонус. И останаха Sugar Bunny срещу MSRM на този мап. Sugar Bunny с още един нокаут бонус. С един нокаут бонус. MSRM с един. Още един. Общо три. И сега се сбиват двете армии и предполагам, че тук MSRM ще напише GG-то. Освен ако не успее, разбира се, да убие от биситата на противника. Но се съмнявам и май Sugar Bunny ще вземе отново първата карта за 8 човека приятели. Изглежда сякаш чая към своят край. По всичко личи сякаш Sugar Bunny отново ще спечели мелето на първата карта и това е GG. Sugar Bunny печели първият кръг на BSL Royal Rumble. Дайте ми един момент да си взема тетрадката само. За да напиша, за да си пиша по-точно нокаут бонусите, да видя къде са ми химикалките. Ето там са, добре. GG, страхотна игра от всички, но да ги напишеме сега. Два за Sugar Bunny имаме, един за JCI Power, три за MSRM като нокаут бонуси, един за KDI. И толкова ли стават? 3, 1, 4, 5, 6. Пропуснали ли сме нещо? Я бях, какво съм си записал тук. Така, един JCI, 3 MSRM, 1 KDI. Нека скоро скрина да го махнем. Здравейте, приятели! Ух, направо се изпотих от това меле. Така. Да ги преброим. Трябва, мисля, че да има... Колко нокаут бонус, всъщност?
Sugar Bunny взима 2. JCI Power взима 1. Елиминира Vuto. MSRM елиминира Батмана Ковалски и Принца, т.е. 3. KI за 1. Мисля, че така стават нещата. Страхотна първа карта, обаче, приятели. Ще им дадем малко почивка на играчите преди втората такава. И ако искате да се видиме отново след много, много кратка пауза. Благодаря ви, че бяхте с мен на първия мап. Надявам се да останете с мен и за втория. И да видиме пък, я само да го погледнем преди нашата кратка пауза. Да видиме всъщност кой ще бъде той. Dirt Slide. Free for all карта за 6 човека. Ето това ни предстои да наблюдаваме след малко. Но преди това ще направим кратка пауза, приятели. Връщаме се съвсем, съвсем след малко. We'll be right back.
приятели, каква битка само на първата карта, какво ще кажете за това нещо. А пък за втората ще се присъедини към мен един от елиминираните, за жалост, играчи, но пък много се радвам, че ще мога с него да проследя следващата карта. Това е Вуто. Вуто, имаме ли чуваемост, приятелю? Ако може да се мютно, между другото, защото аз, нали, преди малко те помолих. Да видим дали всички са в лобито. Всички са в лобито по принцип, само Вуто чакаме да дойде. И ще стартираме играта. Но какво, меле, само се получи на първият мап. Много искам да благодаря на дарилите на канала. $75 видях, че сме събрали, което е страхотно. Както добре знаете, отиват към... наградният фонд и продукцията за следващият ни турнир. Здрасти, Лъчко. Здрасти, здрасти, Вуто. Как е? Ами, малко съм тъжен. Поревах тук 10 минути в туалетната и сега съм вече готов. В играта ли си? Почти. Чакай, че тук, докато сменя акаунтите, ало... Тук с смърфовете влизаме. Да, с моят си акаунт аз не играя ладър и като така, се случи нещастието да отпадна, след като поревах, трябваше да... Така, да си го върна малко на един зерк в ладъра и така. Знаеш как. Много добре, знам как е определено. Виждам, че си вътре, така да. Че сега ще те поканя в самото лоби. Само ти видим, invite to game, така. Ти между другото, добре ли ме чуваш, всичко ли е наред? О, да, чувам те страхотно. Явам си и нашите зрители също. В фичер, предполагам, че да, чакай, че с... Понеже съм без чорапи в момента, че съм си надул печката на максимум и си дръпнах слушалките с палеца. Еротика в стрима. Еротика в стрима. То добре, че никой не може да го види това нещо. Да погледнем кой колко нокаут бонуса има до момента, между другото. Sugar Bunny събра 2. MSRM води по този показател с 3 такива. KDI и JCI Power имат по 1. Да. Това е чудесно. Това наистина е чудесно. Имам предвид, че са горе-долу наравно. Нещата не е някой да е прекалено много напред. Много ми харесва, между другото, че все още си имаме зерк, защото имахме зерк. Да, само един зерк, но той все пак е зеркът, който защитава титлата си. Така че определено MSRM въобще не е за подценяване, бих казал аз. В играта съм аз, в лобито съм, предполагам, че ти също. И аз съм в лобито. Защото сме на 6 човека тук, ще гледам да дам някои от графиките на Medium. Така. Пък ще се надяваме супер мега много да не сече. Ще ме пита сега дали иска да я рестартирам играта, но аз ще му кажа не. А може и да не ме пита такова нещо. Зависи, за някои от опциите не те пита, между другото. Интересен чат. Вижте, между другото, всеки път, така, когато се посъбереме повече хора, Явам да вкарих в партито, аз излязох и вече не съм в партито. Искам аз да ги читате с работи. Да, той е в парти чата. Добре. Ама не, знаеш какво, не дей сега, в следващата игра да не вземем да прецакаме лобито или нещо такова. Добре, само още един път да хвърлиме към мапа поглед. Естествените втори бази са лесни за завземане, но са уязвими за атака. Има много пътища към врага, които въртят. Които се въртят около... Вау. Стоп. Имаме база на острова с злати минерали. Тя може да осигури безопасен начин за добиване на ресурси. Второто изречение явно съм го писал на сън, но няма никакво значение. Важно е, че имаме карта, имаме и лоби и нека ги попитаме играчите дали са реди, ако въобще ми видят съобщението. Гол, имаме от всички. Еми, приятели, нека стартираме втората карта на кралското меле, в която са останали JCI Power, Sugar Bunny, KDI, Ковалски, Ил Принципино и MSRM.
А то аз трябва да стартирам играта. Да. Вуто, как беше усещането да играеш на този мап, в този турнир? Ами, доста интересно беше. Аз така явно грешна стратегия си бях подготвил. Бях решил, че всички ще са малко по-така пасивни, но JCI Power така много готин. Готино реши да ме насили от началото, минавайки към след това към тия старпорти, които направи. И аз просто не бях подготвен. За следващия път ще съм по-подготвен, но самия, да ти кажа честно, не изпитах кой знае колко от фъна, защото само един играч срещнах през цялото време, обаче по принцип тия матчове са много готини, аз много ги харесвам. Да, и мен е много кефът. Всъщност са доста забавни, така да се каже, за наблюдаване според мене. Приятели, виждаме тук базата на единственият зерг в този турнир. Мъсърма, който този път обаче няма да отваря макро, второ хачер и трето, пето, ами директно засилва един спонинг пул. Да видим дали това ще бъде стратегията с Равиджери от една база, която му донесе огромен успех в последните турнири. Виждаме в ляво на него, пък неговия съборник в отбора на BSL. Това е JCI Power. Над него обаче, кой се намира, Вуто? Над него се намира може би един от най-добрите български терани, това е Sugar Bunny. Mm-hmm. Който между другото до сега и в трите Royal Rumble спечели първата карта от 8 човека. Това момче направо на карта си за 8 човека е страхотно. Смисъл, един път да го направиш случайност. Втори път да го постигнеш, ари повторила се щастливата случайност, но пък три пъти мисля вече, че определено можем да затвърдим, че той е факир на такива free for all битки. Има го и другото, между другото. Извинявай, че те прекъсвам, обаче Battle Cruiser не е лоша единица. О, въобще, само казвам. Да, само казвам. Въобще дори. Между другото, Ковалски преди малко тръгна на кериери, но аз смятам, че като че ли темпестите са по-добрият избор, със сигурност. Ами много зависи срещу какво се изправиш. Ако се изправиш срещу армия от Battle Cruiser, със сигурност някаква смесица между темпести и Void Rave е по-добрия вариант. Да, но пък кериерите просто ако ти елиминират икономиката, повече няма да имат атака. А такива неща се случват често, да, така че темпестите наистина са доста добри. Ето между другото, такава на 12 часа горе и Ил Принципино, който е приятел и съотборник на Sugar Bunny, пък ето го и диамантеният играч тук, Ковалски, заедно с другият диамантен играч, KDI. Така че ето виж, няма значение особено голямо дали си Grandmaster или не. Ами абсолютно, аз между другото забелязах, че другият, който отсъства след мен, е Батамонато, което някак си ме радва, защото съм на един пьедестал с него в момента, разбираш. Абсолютно, абсолютно, да. Готино е да си с Батмана близо някъде, но екшена вече започва. Не са изминали и 2 минути от развитието, а пък вече МСРМ чука на вратата на JCI Power. В момента JCI Power съм убеден, че си вика: Мишо, защо точно по мен? Не сме ли приятели, не сме ли са отборници? Не, обаче да, другата страна, от другата страна на KDI Reaper-ите, между другото, тероризират на Мишо икономиката. А да, всъщност си прав. Ето това е free for all. Но пък един роч тук има да пази. Все пак рипърите, ако станат повече на брой, ще могат да се справят с него. Тук JCI Power от някъде успя да изкара два мародера. Върнал ги е явно от базата на теранът Sugar Bunny. Sugar Bunny сега получава рипърите на Ил Принципино, но пък има тук Хелион, който да го пази. И между другото страхотна защита тук от страна на Sugar Bunny, а пък рипърите на KDI елиминираха всичките дрони на МСРМ и МСРМ в момента има само единствено от тия Ravager-и по мапа, а виждаме, че JCI Power успява да се защитава доста добре. Той обаче, виж, не обърна внимание, че не идват нови и нови роучове и успя да така да се защити само с ресурсите, но си дигна базата. Той ако знаеш какво става в момента по другия, в съседната част на картата, въобще нямаше да го дига този команден център и ще убие Роджа с СЦВ-тата и да е доволен, но той не го знае. Той в момента си мисли, че
че се бори за живота си, което не е така. През това време Ковалски тук атакува с един Оракъл. 8 убийства е взял той от Ил принципи на икономиката. Виждаме Мъсърм обаче успя да отблъсне противника си, поне за сега. И ще стартира още един дрон. Има в момента само един дрон, Мишо. Ще му трябва според мен цяло чудо, за да се задържи в тази игра. Но нека не забравяме, че играчите не знаят това, което знаем ние. Самият JCI Power също е в доста тежка ситуация. Той още от сега тръгна да си крие базите в ъгъла. А той има някаква островна база. Той обаче скаутна. Не знам дали видя, че той скаутна, че Мишо няма никакви работници. А пък има островната база, която сега ще му стане малко тъпо, като види, че KDI вече е зим. А това на JCI Power е всъщност Orbital, така че той ще може да фърля мулета. Браво на KDI, между другото, виждате колко бързо се ориентира той, че има остров и веднага отиде на там. Ковалски отново се опитва да влезе със своя Oracle, но няма да успее да го направи. През това време виждаме тук JCI Power се бие с единиците на Sugar Money, но това са твърде много жълти терански войски, за да може JCI Power да направи нещо особено значимо. И MSRM и JCI Power са създателите от BSL в много тежка ситуация, а пък Ковалски ще бъде първият, който ще издъглее за златните минерали, Вуто. А пък в същото време JCI Power е не по-малко нага, опитвайки се да дели базата въгъла с KDI. Е, това сега не съм го виждал, KDI в момента си беше цъкнал Orbital и сигурно се вика какво се случи. И тук виждаме голяма битка меле между мулета и МСВ-та. О, боже мой! А пък Мъсърма бива пресиран тук от самият KDI, надушва кръв младокът от Ли 3. Доста добре, между другото, си ориентира той в фейворола за момента. Миш се опитва да му влезне в базата с тия два ролча, но KDI му каза: не може, аз имам танк, идва ми и втори танк, аз тук съм защитен. Мишо KDI в тежка ситуация. KDI мисля, че ще получи два бонуса в този момент. Защо? Ако успее да елиминира и двамата, да, но спомняме си при малко и принципи, колко дълго време се задържа само с командни центрове, така че, нали, нека не бързаме да отписваме никого, но пък Ковалски страхотно впечатление прави с тази вече готова трета база. Изглежда сякаш няма кой да му убие за сега. KDI продължава да удря по икономиката, по инфраструктурата. Той няма икономика вече за Зерга. Пък замия Зерга тук с тия брудлинги се опита да вземе нещо повече като демидж. Искам само да обърна внимание на Overlord-а, Dropper-лорда, извинявай, на Мишо с един роч, който отива да турмози базата. О, Мишо не си е престрелил базата, окей, okay, с реален шанс да му вземе бонуса и това... А не! Виж Мишо къде си направи... Къде не го виждам? В центъра. На златото. И то на остров, в смисъл там трябва да отидеш с нещо летящо или нещо от сорта. KDI иска много да отида да го вземе този бонус, също така между другото Дил принципирал. А сега виждал какво става с JCI Power? Не, това обаче не му беше последната сграда. Аз мисля, че му е последната сграда, но не беше. Имаше битка, който ще успее да убие командния му център първи. Смятай. Ковалски пък сега намира на Мишо екстрактора. Кой ще успее да му убие екстрактора? Това беше Ковалски и Ковалски взима бонуса, независимо, че Ил принципиално се опитал му го отмъкне изпод носа и че KDI също ще прави целият демидж. А сега дали Sugar Bunny обаче ще успее да намери на JCI Power последната барака? Търси е доста усилено с тия викинги. Много начало на това фри-фор-ол получихме. Да, ма, между другото, Sugar Bunny сега ще намери тази барака, но той има и един надон тук, JCI Power, който също се брои с сграда. Брои се. Не. Убеден съм. А? Защо? Да. Не би трябвало. Е, как бе? Смисъл, постройка е. Но тя е в територията на Sugar Bunny, което означава, че по всички изглежда сякаш той ще вземе този нокаут бонус. Браво на Ковалски, между другото, за неговият първи нокаут бонус в турнира. Търси втори такъв. Той сега, идвайки тук да пресира по терана. Ковалски с много добро разположение в този мап за 6 човека. А като че ли Sugar Bunny не вижда... Той просто не вижда Адона в момента. А, знаеш как бих постъпил с този Адон в момента? Бих си приземил моя сграда до него.
Нали? Тук залотите идват и се опитват да убият Fusion Core на KDI Power, но няма да го направят, защото ще успее да се защити. Void Ray се опита да отиде към Мил Принципино, но беше сразен Мил Принципино. Също започва да ми хареса доста как изглежда, между другото, на мапа. И той също установи тази въздушна островна база. И виждате, веднага започва да строи противовъздушни кули около нея, за да направи почти невъзможно за всеки един от останалите играчи да дойде, а пък Шугърбъни отново, между другото, дърпа изключително много напред, започва да се взима и от териториите, които преди това бяха на JCI Power, но все още не е елиминирал последният... JCI Power е в играта, приятели. Ако някой друг да пише GG преди него, преди да падне този аддон, това означава, че JCI Power ще продължи напред към картата за 4-ма. Само това ще ви кажа. Ама това е много странно, съм почти сигурен, че адоните не се борят за сгради. Не, ама много... играта виждаш, че ама, е категорична. Тя е по-добре, тя е по-добре тя знае от мене. Тя е категорична. Ковалски тук няма как да не елиминира този команден център според мен. Хубаво е между другото и СЦВ-тата да го фокусирате, защото видяхме преди малко колко дразнещи могат да бъдат те. Шугърбани обаче не вижда... Шугърбани обаче не вижда... А виж, Ковалски продължава да нагле. Има такова, има Dark Templar в базата на KDI, който е с вече 7 кила. Оу, да, леле, браво Вуто, че го намери, аз въобще не го видях, но между другото, KDI взе бонуса на изпод носа на Sugar Bunny, защото с Battle Cruiser-а си тук успя да елиминира на JCI последната сграда. Според мен ще си изяде просто 100%. Главата след малко Sugar Bunny, осъзнавайки, че току-що подари буквално 10 лева на KDI, но играчите на BSL не издържаха на картата за 6 човека и ще бъдат всъщност те първите двама елиминирани от нея. Напред продължават Принца, Sugar Bunny, Ковалски и KDI, но да видим кой ще спечели пък втората карта и кой ще грабне повече нокаут бонуси. Между другото, това беше изключително нарочно движение според мен от страна KDI. Защото в крайна сметка той... всички виждат всъщност сградата, когато някой е ревилнат. Да. Не само Sugar Bunny, нали, защото е в неговата територия. И той нарочно се телепортира там BC-то, осъзнавайки аз, че може да го загуби, но че може и да вземе нокаут бонус по този начин. В крайна сметка решението му беше правилно. Сега обаче Ковалски тук пресира напред. Много демидж намери той преди малко с Dark Templar-а, което усъкати икономиката на KDI Power. KDI, стига с то KDI Power, лъчо, моля ти се. Мога да ти кажа, че тенеска са тренирали доста двамата KDI и Ковалски. Повечето игри са били за KDI, така че в момента Ковалски получава двойен кеф, не само 10 лева, но и възможността да си отмъсти на своя практис партньор днеска, който го понаби доста. Абсолютно, да, между те двамата, като седна да играят по 15 игри, е така, наведнъж, без никакви проблеми. KDI се опитва да си спаси орбитала, но войдовете на Ковалски го гонят. Виждате, много разумно, Ковалски остави само един войд да гони този орбитал команд. Пък СВ-тата бяха другата цел. Ковалски обаче не съм сигурен дали знае за територията на KDI, която е тук на острова. По-скоро не знае. Защото ако знаеш, те ще отиде веднага. Чекай се. Не знае. Вижте, Ковалски обаче между другото контролира цялата тази част на картата, като изключваме, разбира се, на KDI базата тук. Но KDI дори да бъде елиминиран сега, той продължава напред в турнира. Обаче тук ми струва, че Ковалски малко се играе с здравата си книжка. Поред мен. Според мен, по-правилният ход е да вземем базите, да направи още по-голяма инфраструктура от това, което има, да си довърши апгрейдите. В най-добрия случай за него двата терана ще се избият един друг и тогава той трябва да се така метне отгоре. Sugar Bunny, между другото, отново е доста напред. Ами той така тихомълком с 2-3 леки битчици успя да си вземе една значителна част от картата. Е доста спокоен в момента. Прави си. KDI пише на Ковалски, не съм ти приятел. Ей, приятели, този турнирен формат убива приятелство направо. А Ковалски намери тази база тук на KDI и именно заради това и видяхме това съобщение, което разбира се е иронично в добър дух. Ковалски обаче тук наистина си играе много със здравната книжка Вуто. Толкова много Battle Cruiser-и въобще не са за подценяване, въпреки че между другото войдовете са не лоши срещу тях.
И войтовете са добри, темпестите са добри. Въпросът е, че батъл крузерите са много. Леле, майко мила, оверчаржната е батерията тук. Ще ми се да изпрати още някой друг войдрей, между другото, Ковалски, за да може да се опита да снайпне по-бързичко територията тук на KDI, който виждаме, че се опитва да отиде към територия, която обаче за негово голямо съжаление е завзета в момента от доста кенани тук от страна на Ковалски. Ковалски вече би трябвало да вижда този команден център, който прилита над него, да видиме столкари ще отидат явно да се справят с него. Иска той да има повече армия тук, да се защитява потенциално от принца, но пък сега и Шугърбани дойде тук, намери базата на KDI, да видиме кой ще вземе всъщност нокаут бонуса. Защото го взима човека, който убие последната сграда. Ами, два батълкрузера според мен има доста по-голям шанс да убият базата от единия Темпест. Така че наистина Ковалски, ако иска да направи нещо там, ще е добре да прати няколко от войдрейте. О, обаче пък виж Кей, обаче той си... докара Дарк Темпларите обаче. О, да! Факта, те правят изключително много демидж на сгради, между другото. О, да. Трябва да убият мисълторитките само, че и го правят. Добре, добре, Ковалски много ми хареса с това решение. The Iceman, yes, this is a free-for-all tournament, but with a BSL twist, we added knockout bonuses to the people playing. Пишат си въпроси, Sugar Bunny, в принцип, но... KDI се опитва се да си намери някакво местенце, където да кацне. И така, най-нахално строи още един команден център там. Добре, ама къде отиваха модититата на Ковалски, не можах да разбера. А може би ги е реколно? Може. А, не, в призмата са горе. Трябва да ги пуска обаче, защото виждаме, че сега Косио строи допълнително... мислято редки, които ще му служат за детекшн. Не, че има много-много сквоз да се защити от 3 Dark Templar-а, но нали... Къде ти е тази призма? Ковалски може би е добре вече да се раздели с част от армията си. Примерно тези колососи не му вършат кой знае каква е работа в този етап. Въпреки че, ако се избие с Sugar Bunny, той има известно количество маринки. Има известно количество торове, срещу които не са чак толкова за тия колососи, колкото изглежда. Sugar Bunny дори взе и тази база отгоре, между другото, която е на златните минерали. Ковалски ще стои един войдрей, още взето ще убие рано или късно тази територия, но тук е голяма битка между Ю Принципино и Ковалски, която като че ли Ю Принципино печели, мърна той напред със своите бетъл-крузери. Изключително убедително наистина и дори оверчарджа на батерията не успя да помага тук на младият протест от Roll Partners, който ще си загуби, кажи речи, цялата армия. Въпросът е, че той има, не, може би има само 4, трябва да има 4 старгейта на това ниво. От играта с толкова много бази, трябваше да има повече, точно за да знае такъв случай. Повече продукшън, нали? Повече продукшън, да, Stargate да има повече. Защото виж, той явно има парите, пуснал по 2-3 единици в Stargate-ите, които има, но... щеше да е добре да има 6 Stargate-а, 7 да ги пусне наведнъж, не да чака да се раждат един по един. Виж го, KDI между другото продължава да бяга със своя Orbital Command, натоварил е тук 4 SCV-та. Все още е в играта той, но и в принцип има тук започна да притиска вече и дори да завзима част от територията на Ковалски, но тук Ковалски между другото изкопа огромна част от минералите. Ами, Ковалски може би ще е добре да се пожертва базата и да направи технология в долния край на картата и да се прави на умрял. Да, да, и да се прави, да че се избият. Все едно са му литнали сградите някъде, нали? Да. О, тази призма няма да види командния център, смятай. Едно DT има. От тук обаче става голяма битка между викинги и армията на принца, която в момента почти цялата дизейбълната от тези рейвани и почти нищо не прави. Обаче един път като свършат тия дизейбъли, армията на Sugar Bunny се така изчезна и тя. Виж, много войдрей обаче прави в момента. Оп, аут и табнах без да искам, цъкнах старт бутона, не знам защо ме изкарва като го направя. Извинявам се за това нещо, но вече сме отново в играта. Я да видим сега
Ковалски тук, между другото, най-накрая може би ще си вземе нокаут бонуса, защото елиминира последният команден център и като че ли по всичко изгражда и последната сграда на KDI. И това да. Е KO! Браво! Ковалски с два бонуса тук, между другото. Да, двата успя да ги вземе. Смятай. Много добре. Беше близко Sugar Bunny до това. Между другото, Sugar Bunny беше близо до това да вземе тези два бонуса. И той всъщност два бонуса, но единият му бе отмъкнат от KDI, другият му бе отмъкнат от Ковалски. И сега какво се получава? Огромно количество теран, и то в жълто, за Sugar Bunny, който дропа тук на принца. Принца ще трябва да се спаси Orbital команда като че ли. Това е най-важната сграда в момента. Ще го спаси без никакъв проблем. От другата страна Ковалски се опитва така с тия стокъри да разглежда какво се случва в базата на Sugar Bunny. В коя от базите? Те са 45 бази. Ами да кажем в централната му част. Два стокъра така вече умряха. Гледаха горе-долу какво се случи. Убиха няколко маринки, мисля, че взеха един танк. Много скандално между другото. Не, а забеляза ли принцип какво направи току-що? Сканира тази средната база от дясно и пусна мулета колкото да вземат парите, за да не ги вземе Ковалски. Е, смяте. Обаче пък Sugar Bunny вече изкопа абсолютно всичко. Което не е никак малко. Има все още тази централна база, която пък е доста трудна за пазване. Той се постарал доста с търетки, батъл крузери, викинги. Какво се сетиш, дето лети теран, с кого има там? Я имам от перспективата на играчите какво се случва. Това е перспективата на Ил Принципино. Но виж, Ковалски горе-долу се слуша в моя съвет. Не знам, може би стрим читва, но... Няма как има дели. Но може би... Не, шегувам се естествено, то няма да прави такова нещо. Но е направил точно това, което си мислех. Цялата продукция долу и базата горе се прави на умрял. А, да, между другото, наистина, факт. Обаче и той сега завзе тази база тук отдолу. Така че ще е трудно да бъде елиминиран, но ще е трудно и да се върне в играта. Все пак между другото има най-малко войдове в крайна сметка. А войдовете, ако си пуснат призматика Лайманда, имат някакъв шанс срещу биситата. Но много ми харесва, че Sugar Bunny прави доста, така да се каже, рейвани. Защото видяхме преди малко Дизейла, особено в TVT-то, колко полезен може да бъде. Абсолютно да. Ковалски загуби територията си отгоре, но пък сега Sugar Bunny го пресира и тук отдолу. Един керриер пада веднага, отива все по-напред и по-напред тук Sugar Bunny. В момента пламъци навсякъде в на мини-мапа за Ковалски, който си обречаржва още една батерията, но виждаме Void Raid-ите са без много броня, защото рейваните са им фърли анти-армор мисъл. Още един ще падне върху цялата Void Raid армия. И, приятели, изглежда всяка Sugar Bunny ще елиминира всичко останало тук като армия за Ковалски и продължава да натиска напред. Принципът елиминира на Ковалски територията отгоре. Виждаме мапа започва да бъде разделен от двата терана. Наистина тераните като че ли имат едно маличко предимство. Ами, както казах, Battle Cruiser не е никаква лоша единица. Като цяло няма много протоски неща, които не могат да се справят с нея, а дори зерски. А искаш да чуеш нещо интересно, между другото, от двата първи BSL Royal Rumble до сега не е печелен никога от Terran. Верно. Първи път протос, втория път зерк. Е, в момента имаме само един протос останал в турнира, всичко останало от Terran, така че определено тераните имат голям шанс. Аз все още смятам, че Ил Принципино е фаворита за спечелване, но и KDI и Sugar Bunny определено не показват лоша игра. Разбира се, финалът ще бъде 1-1, така че там вече ще бъде доста интересно. А Sugar Bunny и Принцип в момента се борят като озверели зверове. За бонуса на Ковалски. За бонуса на Ковалски, да. Кой точно ще му го вземе обаче? Защото виждаме, че принцът наистина елиминира огромно количество от базата на Ковалски, но пък... но пък този, който го стреляше в последствие, беше...
Sugar Bunny. Това след като е излязъл, пак гледаме последната сграда, нали така? Въпреки че е излязъл. Еми, аз смятам, че принца го заслужава бонуса на Ковалски, ако трябва да съм честен, защото все пак той буквално елиминира 80% от неговият... Но пък Sugar Bunny го атакуваше през цялото време, докато беше последният бонус. Какво мислиш ти, Vuto? Sugar Bunny или Ю принципино тук получава бонуса? Ами, реално погледнато, Ковалски излезе, докато армията Sugar Bunny изчистваше последната му база. Mm-hmm. Така че, ако броим кой го е убил, аз бих го дал на Sugar Bunny. Добре, аз мисля, че съм съгласен с теб. Sugar Bunny също получава един нокаут бонус и принца, между другото, до момента с нито един нокаут бонус. Но пък сега виж какво ТВ гледаме. Моля ти се, гледай какво ТВ гледаме. Гледай какво ТВ гледаме. Разбира се. Това е просто скандално. Едно в едно останаха. Аз съм си пуснал един такъв лейаут, в който ако играем ако гледаме Free for All, не виждам нито кой колко пари има, нито кой на каква популация. Да, то май не се вижда въобще. И трябва да гадаеме. Да. Въобще не го виждам това. Между другото, утешителна награда имаме от господин Швепса, който току-що ни дори $50, приятели, $10 за Vuto и $10 за Бътъмана, защото бяха първите двама елиминирани от турнира. Така. Той искаше да съпортне, защото вика се само победителите, съпортваме никога загубилите, вика дарявам $50, 30 за канала и 20 за последните двама, така че Good Guy Швепс виждате как насърчава дори и така тези протоси като Бътъмана, които те първо прохожат в StarCraft-а. Да, но, новичките. Новичките протоси, да, младите момчета. О, въобще как се коментира такова ТВТ, което наблюдаваме в момента. Двама терани на карта за 6 човека. Кога ще се сбият с армията си, как ще се сбият с армията си, не знам. Сканират се постоянно и двамата искат да знаят къде се намира и единия и другия. Ето сега мисля, че ще видим един бой. Един Кютек, един Марис. Обаче, какво мислиш за армиите на двамата? Мисля, тази на Sugar Bunny е по-добрата. С рейваните определено ми харесва доста повече, ако трябва да съм напълно откровен. Оп, той и принце може би беше на твоето мнение, затова реши, че няма смисъл тук да се заедеш за тази базичка и се телепортира. Аз мисля, че теше да е много забавно, обаче ако се беше телепортирал в базата на Sugar Bunny. Аха, ама и Sugar Bunny има телепорт, виждаш... Да, ама няма толкова много батъл крузери. И ако успее се сбие само с половината батъл крузери, ще може да направи нещо. Ако се беше телепортно, примерно тук, където е продукцията на Sugar Bunny, където са в долната част, или където са старпортовете, те са доста разпръснати в интерес на истината, но можеше да се случи нещо много интересно. Между другото няма ресурси, извинявай, че те прекъсвам. Няма ресурси никъде по картата вече, Лучко, както гледам. Mm-hmm. Но принца реши, че още не е дошло времето за такъв тип действия. И сега обаче тази армия чисто батъл крузери, не знам дали иска да се сбива. Въпреки това го прави. Става голямо меле, по-голямата част от батъл крузерите на Sugar на принца обаче не участва в това меле. Другата част пада доста бързо и мисля, че Sugar Bunny успя да вземе боя, може би и игра. Той сега се телепортира принца по-надалечно, но успя да спаси някакво много минимално количество от своите батъл крузери. Не виждам колко е, какъв е се план, предполагам, че е нещо от сорта на 180 на 40. Да, дори не е 60-40 като любимата ни каймичка, ами напротив, всъщност определено Sugar Bunny продължава да настъпва напред и по всичко изглежда сякаш теранът на Литри, тъй двамата са от Литри, но жълтият теран от Литри в този случай, като че ли всъщност ще грабне втора карта, приятели, и още един нокаут бонус, четвъртият такъв на неговата сметка. Ами... Май така изглежда. Принца, за съжаление, няма абсолютно нищо по картата. Има някаква продукция разпръсната тук там. Прави, доколкото виждам, някакви батъл крузери. Но чисто батъл крузерска армия, както видяхме, не работи кой знае колко добре срещу това. Било то е максната, камо леко са само 5-6 по картата разпръснати. Те колко са въобще тук? Така гледам, имам 4-6 общо. Аз виждам 6 по картата и виждам още един, който сега ще се
роди и ще умре. Дори няма, дори няма да се роди. Да, принца мисля, че е много близо до GG-то, но поне има някакви тук парички още от долната дясна част на карта, но тия минерални полета, едното от тях има 10 минерала, другото има 15. Само едно има със 700. Газ още е има ли някъде? Има. Има още малко газ оставащо тук. Така че може да се надява на още някой друг Battle Cruiser принца. Но аз много се съмнявам, че още Sugar Bunny ще го остави. И предполагам, че скоро време би трябвало да видим и победителят на втората карта, който наистина изглежда сякаш орисан да бъде жълтия терен, който виждате просто каква голяма територия е завзел от мапа. Да не говорим, че той беше така и първият, който купаеше изключително настойчиво от златните бази. Да, това е GG Sugar Bunny! Печели втора карта. Доста, доста убедително при това. Просто армията му беше много по-комплексна, много по-добра за това, което се случва. Това, което имаше принца, беше добро срещу Протус, евентуално. И затова успя толкова лесно да се справи с базата на Ковалски, но Sugar Bunny просто си го така насили, бих казал, в последния бой. Да, наистина, страхотно меле тук. Доста по-бързо обаче втора карта от първата. Все пак на първата бяха и 8 човека, но сега, приятели, ще добавя нокаут бонусите, за да ги видим наяве. Вуто, аз искам много да ти благодаря, че изкоментира с мен този рунд. О, разбира се, даже ако ме желаеш за следващия, ще остана с най-голямо удоволствие. Слотът е запазен, че и Мишо изяви желание да имаме ротации към малко. Окей, супер. Но ще се радвам пък да останеш в канала, кой да знае. Аз съм си тук, само ще се мютна, да не ви се пречкам, пък ако има нещо за по-нататък, аз съм на линия. Добре. Стой тук наистина в канала. Да, стоям, само ще се мютна. Добре, супер, супер. Сега ще го извикам и msrm, докато аз пък въведа резултатите от тази карта, ще направим една много, много кратка пауза отново, приятели, и се връщаме съвсем, съвсем след малко.
Питал съм. И така, приятели, готови ли сте и за предпоследния рунд от този турнир? Тук при мен е елиминираният в предния кръг зерк. Единствената зерк надежда, която си отиде, господин МСРМ. Какво стана, бе, Мишо? Уф, не съм доволен. Убеден съм. Идеята ми беше да атакувам човека в ъгъла, където е най-далече от островната база в противоположния ъгъл. Но не осъзнах, че той прави прокси на Шугърбани. Ако бях осъзнал това, ще я да се върна или да ходя да му помагам. Но не зацепих веднага, че прави прокси и имаше някакви рипери от другата страна. Ако ми беше написал в чата, абе, атакувам Шугърбани в момента, остави, също ще я да го остава. Ако ми го беше написал това в чата. Ще я да отида също Лилавия от другата страна, също KDI. Който пък ти дойде с рипарите и ти елиминира абсолютно всичко и ти сигурно си бил взети цялата економика той. Не го изиграх правилно. И нали, Терна е малко по-силен в Free for All от другите, защото сградите му могат да се вдигат във въздуха. Това всъщност е имбава магия. Това всъщност е силно. Силничко е наистина. Но пък излизаш от турнира с 3 нокаут бонуса, Мишо. Епа да. Не е зле. Говорих си за нокаут бонусите. Я видим. Има между другото лека дискусия за това на кой е убил точно. Който е убил точно предната игра. Но аз смятам, че лазерите на колоса на Ковалски като челите взеха. Иначе те удриха и един Battle Cruiser на Ил принципино удряше. За 2 минути може да се провери. Влизаме в реплея. На всяка единица пише колко убийства има. Една от единицата е станала с едно повече. Ако можеш да го видиш, ще съм ти много благодарен. Ами, влизаме ли в следващата игра или да гледам реплей кодовете? Ми ще изчакаме само, за да сме сигурни. Аха. Да. Ще проверим набързо. Окей, ще вляза в реплея. Но ти бъде. Че аз ако тръгна сега ще изляза от партито обаче. Да, няма проблем, ще покана после. Или такива започнат без мен сега, представяш ли си? Да, да, провери реплей, че това сега е гол-гол. Представяш ли си? Да ме зарежда. А, има ли дискусия за друго убийство? За друг KO? Не. Имаше между принца и Sugar Bunny, кой взе Ковалски, но аз нямам, че Sugar Bunny като че ли го взе, защото той така му уби и армията, беше и последният човек, който му стреляше по сградите преди... Нали излезе. Да, преди да излезе, така че мисля, че... Нали... Ми, до преценка е там. По диагонал догледах играта, така че не съм сигурен кой му нанесе най-много демидж. А, принципът донесе много демидж, но ага. В последния момент на излизането и армията, която му, последната му армия, която му оставаше, беше убита от Sugar Bunny и в момента на излизането всъщност Sugar Bunny биеше по сградите, принца летеше на там. Но принца не идваш ли с батъл крузери? Ема мисля, идваше... Че... Е, ако остане в играта и не излезе, мисля, че принца е там с повече армия и принца го убива. Защото идва с 20 батъл крузър, примерно Sugar Bunny имаше 4 единици. Но не знам, зависи до преценка, може да си го разделят. Ми, те си знаят, в крайна сметка, приятели си, имат поне един от тях двамата 10 лева, така че, нали? Но да видим всъщност за това, което можем да проверим. Ами в момента го гледам, колосът се отгоре стреля, принца се телепортира, два колоса стрелят и Void Ray. Чакай, окей, дадох пауза в перфектния момент и имаме банши на KDI с едно убийство за сега. Battle Cruiser има 0 убийства, друга единица не бие. Значи банши Battle Cruiser или нещо на Ковалски. Да видим. Пада. Отива при Протоса. Нещо да. Протос кого убило. При Ковалски. Може би някой от войдрейте, колосите нямат убийства. Един от войдрейте го е взел. Но да, отива при Ковалски. Да, на мен така ми се стори. Мисля, че колосите го взе с последния лазер. Добре. Каниме те в партито отново и да видим всъщност кой мап ни предстои да гледаме. За 4 човека. Ти го разгледа вчера. Нещо направи ли те впечатление? Да, да. Ами, играха го в GSL, така че който гледа GSL го е виждал. Принцип трябва да ме направи домакин. Домакин?
А, окей. Okay. Направите домакин, вау. Okay, no. Виждаме, че за разлика от повечето карти за 4-ма, генераторите за ускорение в тази карта са разположени и в 4-те посоки в централната зона на мапа. И има скали за унищожаване, които всъщност съкръщават маршрута за атака, което е малко по-валидно като чили в 1-1, отколкото в 4 човека free for all. Ами, ако ще искаш да атакуваш в тази посока, окей, okay, но има някакви скали. По-важно е колко бази се полагат в кавички на всеки от играчите, така както гледам, всеки разполага с по 4, като четвъртата е леко между него и съседа. Така че, може би там ще има битка, но по-големичка от предишната. Така че, може би по-дефензивно ще се отвори, но кой знае. Голям, между другото, фаворит е Теран за спечелването на този турнир. Sugar Bunny, отново както и на първият BSL Royal Rumble, печели първите два мапа, между другото. Но след това имаше проблеми на четвъртия. Да видим сега как ще. Имаме трима Терана и един Протус. Нито един път до сега Теран не е печелил BSL Royal Rumble, но изглежда сякаш, може би този път определено ще бъде така... Най-вероятно, нали? Въпреки, че Ковански, да, все още е в микса. Все още е тук. И сега има и друг стратегически въпрос. Опитваш ли се сега да убиеш по-силен играч, за да не играеш с него на финал? Примерно, ако си принц или Sugar Bunny, фокусираш ли се върху другия? Ако си някой от останалите, върху кой биеш? Ще ми е интересно да видя. Ай, ще трябва да обясним на играчите, защото имената на расите са на корейски. Ще трябва да ви кажем какво е. Ти си това, ти си онова. Зерг. Ами, между другото, Мишо, това е доста добре, което го спомена. Аз лично, ако бях на място на Sugar Bunny или на Ю Принципино, всъщност наистина щях именно към другият Grand Master да гледам. А иначе, виж колко балансиран е всъщност Free For All мода, защото... Все пак имаше няколко грандмастера в това меле, а останаха само двама от тях и двама диамантени играча. И да. Но все още ме е ядлъчо. Не осъзнах какво се случва. Влязох в базата на JCI и видях, че има само една барака и нищо друго и си казах, той няма нищо, убивам го, не се сетих да си тръгна лъчо. Не видях нищо друго, значи прави прокси на неговия съсед. Върни се, холни също другия. Лошо. Лоша игра от мен. Трябваше и аз да съм тук. Знаеш ли какво? Трябваше да се седиш като видя, че ти е съотборника да си кажеш, то от нашите. Да, но беше далече от тъговата островна база. И затова го нападнах. Всъщност нямаше друга причина. Защото ако нападна човека от дясно, той може, командния център отива надолу, той загубил ли въобще ресурси. Да, Но това ми беше идеята, ако никой не ме пипа, удрям единия, удрям втори и сега съм лична от двама човека, пускам леяр и с него гледам да ги убия. Дали ще е някаква one base мюта или някакъв дроп и плюс това имам и Project Regrowth, мога да се пусна на центъра. Надявах се да пусна хач там, не знам кога ще яха да го наберат, ако беше хач. Но нямах парите. Само екстрактор успях да пусна в центъра. Да, между другото, щеше да е много забавно, ако беше пуснал хачери там, наистина, но беше и много мимърско въобще да отидеш с оверлорда, с дропалорда по-скоро да дропнеш дронка там. Смятам, че това беше много готино, много готина идея, но просто забавяхме да inevitable. Еми, да. Въпреки, че Батман си го спомням един път за един пилон оцеля сигурно 20 минути. Да, и сега за малко да го направим в първата игра, защото показа ми, че е ревилна ти се взирах в минимапа, може би една минута или поне така ми се струваше да намеря червената точка къде е, но намерих в крайна сметка. А добре, ти нали като си в едно режим, си го цъкаш това, което да ти показва противника като червено. В Free For All всички ли ти го показа като червено или? Всички би ги показвало, затова го махам. За да различавам играчите. Ага, ясно. Принца беше с черен свят, това е много трудно за намиране по мапа. Е, да, той летеше и с командни центрове, така че няма да бъде ревилнати. И него се опитва да го убия в продължение на 20 минути или нещо от това.
обикалям команден център, команден център, връщам се, пак има командни центрове. Не ги ли убих, връщам се пак, не знам колко сисите убих в първата игра негови. Ми, да почваме и третата карта. Ами принца попита за 2 минути, не е казал, че се е върнал. Има ги, има ги. С тебе можем да си гукаме сладко-сладко, разбира се. А между другото, скоро време идва рождения ден на BSL. Ти така тренираш ли? Предния път беше на второ място в BSL Crypto Night. Така че предполагам да имаш така добри амбиции за следващия турнир. Ами да, винаги е интересно да се играе на турнир. Ще го видиме до тогава. И ще гледам пак да се представя добре. Ще видим кой колко е тренирал, кой какво прави. Гледам, че Sugar Bunny има голямата златна иконка. Да, грандмастър, че. Аз още се мъча се отлепа от 3500 AMR. Еми, избираш билд, който удря на петата минута, по един срещу всяка от расите и би трябвало да тръгнеш нагоре, ако го правиш окей. Okay. Не, това е така. Това е така, ама мен ми хареса да играя играта малко по-скоро реактивно. Аз съм прото с зъркскусърце. Да. Еми тогава скаутваш всичко възможно, знаеш всеки възможен респонс и накрая биеш. Изи. Принца е ready, така че да питаме go-go. Ready от Sugar Bunny, Quick Orc и Принца. Значи някой не е ready. Go-go имам. Добре, да. Сега стартираме. Е, всички приятели, таймерът отброява обратното броене към последната Free for All карта за турнира. Are you ready to rumble? Както се казва преди всяко едно меле. Кой ще бъде шампионът на BSL Royal Rumble? Третото издание по случай коледният български гейминг маратон, който се организира в подкрепа на Good Game инициативата, която може да разгледате малко повече на някои от линковете, които робота спами. В Тоня Ла Фъгъл на тази карта ще намериме с розовия цвят един от най-красивите терани на планетата, не само в България. Приятели, това е състезателят от Литри Ио Принципино. Стигналият до третото място на предишният BSL показа невероятна игра тогава. Долу в дясно е лилавия теран от отборът на Литри също. Това е KDI. Знаеш колко пъти го нареках KDI Power? Чух на каста. Сигурно 20. Дано не гледа после реплея, защото ще ми се разсърди. Той както написа на Коваски, че не са си приятели вече. Ами като заговорихме за човека, той е от Roll Partners, намира се горе в дясно, изгуби приятел, но спечели KO. Това е Ковалски. По-добро интро никога не съм чувал до сега. А пък в горият ляв ъгъл. Е, кажи речи, може би един от най-добрите приятели на този теран, който е долу в ляво. Грандмастър състезател от отборът на Литри. Шампион на EBL не един път, ами два пъти. Турнир с 2000 лева награден фонд, приятели. Това е Sugar Bunny. Да видим дали тяхното приятелство ще издържи на FFA. На FFA. Глупостите. Виж го, Ковалски се прави стена отпред, което е малко странно. Ами, ако сравняваме с едно в едно, понякога прави също теран, притеснен от хелиони, но не знам дали е добра тук. Всъщност не знам. Биха могли да дойдат хелиони, но защо някой ще ти прати харасмент в Free for All? В Free for All, ако идва някой, идва да те убие. Харасмента е леко слабичък, защото окей, уби му нещо, сега и двамата сте назад, защото ти имаш някакви хелиони, които са слаби единици, или с бейнинги си ги пожертвал да му убиеш работниците. Но може и с стена и без стена, не мисля, че е най-важното нещо. Въпросът е кой е първият, който ще атакува. Ми принца между другото прави рипари,
Но виж, KDI малко рискува тук, но риска май ще му се отплати, защото тръгна с много бърз реактор. И аз смятам, че ако рипарите на Ил принципино бяха дошли тук, то най-вероятно щяха да намерят най-малко демидж. Но KDI-ката, виждаме, три барачки, инжиниринг бейче. Но и май ще тръгва на Йоло. Да, възможно е да направи нещо по-агресивно с тази продукция от рано. Може и просто да го прави това като по-сейф билд. Окей, ако нещо пристигне, ще имам повече билд от очакваното и ще мога да спра каквото и да пристигне. Може и да е двете, но прави плюс едно атака, добавя два тек лаба, от които предполагам ще почне Steam и Combat Shield и ще атакува някой доста силно. И да видим кого ще избере. Всъщност не знам дали е скаутвал до сега. Не. Няма никакъв Приз е единственият, който не е скаутно, между другото. Sugar Bunny знае перфектно къде са всички останали. Ковалски също, между другото. А не, Ковалски знае... Okay. А да, и Ковалски знае къде са всичките. KDI знае само принца къде е. Много ми е интересно как ще се представи, между другото, KDI, защото той е един изключително талантлив теран. Аз съм му огромен почитател на него, между другото. И като играч, но и като коментатор, между другото, се справя страхотно. А, първият... Ще имаме ли батъл отгоре? Sugar Bunny излиза по мапа с нещо подобно на армия. Един циклон, 4 на ринки, 2 рипъра и 4 SCV-та. Вау. Което е интересно, но в мейна на Ковалски отива един либератор, така че Sugar Bunny срещу Ковалски е първият сблъсък на този полуфинал, да го наречем. Виж го диамантиния Ковалски обаче как си дръпна само половината работници, колкото е рейнджа на либератора. Просто страхотно играе. Невероятен стейс. Сега с пелкарите може да подгони останалите маринки, но идва и танк, така че тук Sugar Bunny отново има достатъчно да се сбие. И Ковалски има ли просто достатъчно единици? Излиза сега Void Ray Warfa, все още един сталкър, но трябва му повече неща, иначе Sugar Bunny ще го убие тук. Стаси се приключва. Да видим колко продукция има, просто само един гейтвей, един старгейт. Има батерийки и няма достатъчно анти-ер всъщност за Void Ray, така че за сега холдваме. А ето го и KDI, който идва на помощ на приятеля си или идва да го изнесе едно от двете. Макс Хайска си му върне за предната игра. KDI жаден за бонуса. Разхлаби го малко Sugar Bunny тук. Използва си тук оверчарджа Протоса и май по всичко изгледа, сякаш KDI ще изиска GG-то от противника си. Като се изглежда умря от всякъде, но да видим, ако някой атакува KDI, може той да се върне, може нещо да се случи в Free for All, може да изпратиш един работник някъде и да си построиш нещата отново, но за момента просто се изглежда мъртъв. Има ли пробка, която да се измъкне от базата? Sugar Bunny вижда какво се случва, така че може да пристигне с неща, за да пробва да килстил на противника си. С либератора вижда, че Прото се умира. Има ли какво да изпрати жълтия теран? Изпраща два танка и маринки в момента. Но ги праща надолу. Дали пък няма да атакува KDI с тях? Или пък просто се минава от тук и изпраща... Просто не сме играли нито аз, нито ти. Между другото, виж колко са престимнали маринките. По едно кръв са буквално. И напротив са колко сгради му остават. Нексус са в натурала, пилон в мейна. Но само 4 маринки стрелят тук, идват още по мапа, но Sugar Bunny пристигна, а пробите се евакуираха, така че имаме нов Nexus отдолу и Nexus по средата. Буквално по средата на картата. Е така. Ми да, това ми харесва, защото може да се сбият останалите някъде, двама от тях трудно ще отпаднат веднага, но няма смисъл да не пробваш. В средата работниците се бият с маринки. Колко работника може да спаси Протоса тук? Той има един... има един до другия Nexus. Да, един до другия Nexus и един до този. Браво, че го кенсълна. Браво, много добър кенсъл между другото. Имайте прави, че те ревилва веднага. Да, има и още един Nexus в средата и още един в близост до Sugar Bunny. Който всъщност, ако си Sugar Bunny, е едно от последните места, където ще скаутнеш. Така че пък е възможно да не го намерят известно време. Отмени се и Нексуса по средата. Един работник има Ковалски, който минава покрай танковете. Един си неща го погледна лошо, но го отмина. О! Sugar Bunny бие по Нексуса, defeated. Wow. Sugar Bunny взима KO.
KO! Бонусът отива за Sugar Bunny. И двамата с KI така се опитаха и се надпреварваха кой да го спечели, но още един за Sugar Bunny в неговия актив. И Теран виждаме, че установява страхотна позиция тук горе в ляво. Но какво да кажем за Ил принципи за KI, които вече имат по 3 бази. Почет, да, но... даже има четвърта база KI, е така. Да, всъщност има четвърта. Принца все още няма такава, но на теория, без да гледам числата, ми харесва за него положението, защото останалите се биха до сега, а той си почиваше вкъщи, има сенсор кули, вижда всичко. Така че той си седи спокойно, иска да стигне до финала, изглежда, не иска да атакува отрано някой. И официално всъщност имаме шампион Теран. Да, всъщност абсолютно си прав, останаха само Терани в състезанието, така че между другото Протос, Зерк и сега Теран. Трите раси ще бъдат шампионите на трите BSL Royal Rumble, които BSL е организирал до сега. Не искам да ви подлъгва, играта не е балансирана. Миша просто иска да си каже той. Той си е Зерк, така си е свикнал. Но се оплаква. Така се си свикнал. Въпреки че аз не знам, вие зергите или тераните повече ревът за баланса. Ами, бих казал, че тераните, защото не сме правили номер. Защото няма теран в разговора. Защото няма теран в разговора също. Започна вече конструкцията на Сензор Кури от двата терана в левият ъгъл. Но да, виеме, Принц и Шугър Бъни ще се жавкат леко тук. Другата страна, KDI е единствения без сенсор коли, което не ми харесва. Не мисля, че са много скъпи, не мога да видя колко струват, но не мисля, че са много скъпи, така че мога да сложиш две, да видиш ако някой идва. Да, само в ситуация, в която имаш такава икономика, определено не са скъпи. Почват рейвани, между другото, за Sugar Bunny. Много ми харесва използването на рейвани от негова страна, защото предната игра като че ли това беше и нещо, което му позволи да спечели според мен. А пък този път Ил принципино няма да тръгне към BC-та, ми разчита повече на маринки. Какво мислиш за това нещо? Мисля, че не знам доколко е осъзнал какво се е случило на мапа до сега, защото няма много виждана там, не е скаутвал. И ако знае, че останалите двама са се били доста до сега, може сега като стигне до 200 supply да атакува към един от двамата, за да го елиминира с тези маринки. Ако не, ги използва за да стъпи върху тях, за да стигне до по-късната игра, но както гледам си, играе стабилен мидгейм, има един старпорт. Така че не знам, мисля, че ще тръгне в атака срещу някой от двамата. Предполагам срещу Sugar Bunny, защото стратегически е малко по-добре, бих казал, да убиеш GM играча, ако имаш възможност преди едно в едното. Но да видим какво ще избере принц на средата на картата. Атакува по диагонал сякаш за сега. Точно се чуди, той сякаш се чуди наистина на къде хване той. Ами за сега е по-близко до KDI, ще се сбие тук с маринките на Sugar Bunny. Прибраги Sugar Bunny, да видя ги на време. Но пък това за принца започва да ме притеснява, защото армията му е за средната игра, но не е за късната. Виждаме, че KDI помпа по 4 батъл крузера едновременно. Sugar Bunny. И той ще прави нещо подобно скоро. За сега е на рейвени и викинги, които пък са слаби също мас маринки, не? Да видим принца все още да се ръвя. Не може да вземе решение. Изглежда сякаш май ще тръгне нагоре. Да, сякаш отива нагоре, сиджва, ще убие тези скали. Sugar Bunny знае, че някой идва към него. Да видим тук, сякаш Sugar Bunny има достатъчно сидж танкове за тази позиция. Сенсор коли има навсякъде по минимапа, не знам коя на кого е. Но трябва да внимаваш и като атакуваш, защото ако се сбиете двама човека, е възможно третия да спечели от това и да дойде да те изнесе след това. Но а изведнъж... третия да взима от базата там на Sugar Bunny, която е взел преди малко. Двама се карат трети печели. Взето да. Но виждаме, че и принца е взел пета база долу по средата. Така че пет... Споменахме, че по 4 се полагат на човек, ако има 4-ма, така че 5 си почти с една трета от базите и като сте 3-ма, това е окей. Плюс това накрая ще има и битка за старата база на Ковалски. Да видим.
принца опипа отгоре какво става, не му хареса, сега отива надолу. Отива ли в защита или в атака, не съм сигурен. Защото тук има нова база. Ами сбиха се с батъл крузерите или просто батъл крузерите бият нещата на принца. Няма да става чума антиаер тук. О, телепорт. Паникиоса се леко лилавия сякаш. Да, наистина, но принца реши да се прибере, значи той се разходи на всяка е по картата, да е така просто да разгледа. Тая карта не съм я цъкал, не съм бил на нея, да, вие за какво става просто, какви са забележителностите. От едната страна танкова, от другата страна бисите и той просто си каза hell no. Прибирам се вкъщи. Да. И след малко нищо чудно го видим как използва маринките да изхвърли supply. Да, очаквам това да направи всеки момент. Виждам, че е пуснал много старпортове вече. Прави викинги и рейвени. Скоро ще почне и с батлкрузерите, предполагам. А, виж какво пише Батман в чата. Три терана, имбичката. Как се върна сам с неговия глас? Батман, между другото, много добре е влезна преди малко на Sugar Bunny с Dark Templarите, ама като го натегнахте от три страни, вати, той човека нямаше как да издържи. Това ми беше и стратегията гордо в първия мап, само мути и гледам къде мога да убия някой. Просто е така отивам да съм лош човек. И с мато прозорите не можеха да ме хванат, беше доста готино. Но какво се случва горе в ляво? Sugar Bunny отиде с малък склад. Също, това е събатъл крузера. И той самия сега ще си ходи. О, телепорт в мена! Горе в ляво. Става мазало, а Sugar Bunny е извън позиция, сега се връща с викингите и рейвените. Не умря доста инфраструктура, но виеме Ямато насякъде, обаче е дисейбъл, който не отменя Яматото, но сега батлкрузерите не могат да стрелят и викингите просто ще ги убият. Може би малко импосибилно решение на страна KI тук, а? Ами да, видя, че Sugar Bunny може би е извън позиция с нещата си, но има малки единици, които са сравнително бързо могат да се върнат и телепорта дори не уби много от инфраструктурата и това беше много скъпо. Много батъл крузъри умряха тук. И сега всъщност аз мога да погледна сапая. 146 за жълтия. Лилавия има 163 всъщност, въпреки че сега загуби много. Принца е на 200 сапай. Така че това беше добре за принца в крайна сметка. О да, който обаче надушва кръв и сега отива към KDI. Спаси един от батъл крузерите, хубаво, но сега ще му се случи нещо лошо, защото Sugar Bunny е отгоре, а принц е отдолу. И сега обаче трябва да следим кой ще вземе нокаут бонус тук. Ами да, или пък KDI може да холне на магия, или не да холне, а да ги сбие един друг. Опитвах се да го направя това с мутите, като имаше две групи от батъл крузери да ги бейтна един към друг. На мен не ми се получи. И е доста тегаво, защото в тази ситуация, ако си Sugar Bunny или принца, не искаш да се биеш с другия в момента. Не искаш по-лесните битки. Но да видиме, отгоре Sugar Bunny изчисти горния ъгъл, средата не е докосвана. Главната база на KDI ще падне след малко. Викингите ще убият може би последните батл крузери. И тук стратегически, ако си принца всъщност, трябва да оставиш няколко сгради отдолу в мейна и да ходиш нагоре, за да си сигурен, че оставените от теб ще са последните оцелели, за да ги вземеш ти накрая. Mm-hmm. Не знам дали ще се усети да го направи, но това е нещо, което можеш да пробваш. Да, разбира се, на нас така не е лесно, като виждаме цялата карта отгоре. И може да зума аутнеме. Е много полезно, да. При играчите е така се вижда, супер близичко, така че нали може да си представите колко е тежко. Но като че ли изглежда сякаш, защото Sugar Bunny ще елиминира тия сгради тук на KDI факт. Но принца се настрани изключително удобно в мейна на KDI. Сега ако Sugar Bunny убие сградите, които са тук долу на KDI, които са тук горе на KDI, то принца ще бъде по-близо до нокаут бонуса, като че ли. Ами трябва да му остави един мисъл турет има тук отгоре, трябва да го остави. Не знам дали Sugar Bunny в момента знае де, че принца атакува отдолу. Да, за нас не, може да изглежда очевидно, но като кликнем на Sugar Bunny на Vision-а, той може би не знае, че принца атакува.
остави единия мисъл туръде. О, сега вече знае. KDI е ревюнат. Така че трябва да са много внимателни. Трудно се намират и по минимапа, като има една точка някъде и не знаеш къде е. Да видим, мисъл турът има близко до танковете на Sugar Bunny. Принца чисти всичко сякаш в главната база на KDI. Но KDI между другото много ми хареса, че не излиза. Доста улеснява работата за нокаут бонуса това. Защото наистина ще е трудно да го прецениме точно на кого ще се падне. Sugar Bunny... Ако излезе сега си го делят според мен. Да, да. Ако излезе наистина GG би трябва да си го разделят. Но... Но между другото мисля, че Sugar Bunny ще го вземе. Ами... Един мисъл турът има при Sugar Bunny, но има едно supply depot долу. А Sugar Bunny атакува мисъл турата. Грешка на Sugar Bunny. Мисля си, че това би мисъл турата. Значи последната сграда е supply depot-то в стария натурал на KDI. Само че не знаеш, ти между другото на карта за 6 човека... Не видя на JCI Power в базата си Sugar Bunny и KDI дойде и му го сви под носа. Ами, трябва да вдибават и двамата, които са луж за финала в момента, защото в момента Лилавия все още е жив, прави страхотно микро на сапа или плота в татурала си. И смисъл, ако Sugar Bunny и Принца се изнесат един друг, KDI все още има малък шанс да отиде на финал, ако не вдибават другите двама. Защото очаквах Принца, като види, че мисъл турата отгоре е панал, да убие сапа или плото. Но като съм обзървър е лесно да видя, окей, това са му всичките сгради, тук трябва да убиеш нещо. В играта е възможно розовия изобщо да не се усеща, окей, тук има supply depot за 10 лева. Да, може това да supply depot в момента струва 10 лева. Не струва 100 минерала, струва 10 лева. От 100 минерала на 10 лева отива. Да, добър conversion rate. Много танкове обаче има тук. Някак се повече отколкото ми се ще да видя. Да, но пък Sugar Bunny няма BC-та. Само на викинги и рейвени е, така че му е по-трудно да се бие тук. Да видя, битка има. Дори Токянана е пуснат върху на принца нещата. Аутотурите се пускат навсякъде. Викингите стрелят и от двете страни. Не съм сигурен кой има повече. Като не мога да гледам съплая на едно място е по-трудно. Sugar Bunny е на 171, Принца е на 170 и той. Така че битката е напълно равностойна сякаш. Но Sugar Bunny в крайна сметка ще спечели въздушната война. И има един Battle Cruiser, даже втори идва, които да почистят всички танковете сега. И сега представяш си Принца да се тилтне и да напише GG. И така виждаме Sugar Bunny и KDI на финал. Това ще е скандал, между другото. Но това депо наистина никой не го вижда, KDI просто със страхотно микро върху него. Той принца може и въобще и дори да не се усети. Ами да, ако си Sugar Bunny, можеш ли да пратиш един или два Battle Cruiser там и да го вземеш с Yamato в момента? И Sugar Bunny сякаш не се усеща, защото supply депото де факто не е далеч от Sugar Bunny, защото имаш телепорт. Да, сигурно. Ай... Все още в играта Лилавия Теран и аз съм за него в турнира. Абсолютно. Много ми харесва наистина, че показва търпение KDI, защото в крайна сметка наистина може да имаш такъв шанс. Ето вече видяхме момент, в който се сбиха двете армии на водещите Терани на тази карта. И има наистина голям процент шанс, или дори да не е огромен, пак някакъв процент шанс единия да се тилтне. Въпреки че принцът тук между другото си ландна сега командния център, може сега да го е видял. Да, но виждаш приземено са Supply Depot, Лилавичко, а ти си с Розово, ще си кажеш, окей, това е от моите. Той е от нашите. Той е от нашите, да. Тук Battle Cruiserите излизат един по един. Един от тях пада. Да взема един. И в принципино, но Sugar Bunny ми харесва доста повече. Има банка на 200 supply, има доста Battle Cruiser-и вече. Принцът също е на 200 supply, но няма газ в банката си. Но да видим битката, маринките са тук, стигнати са.
Да видим кой ще спечели. Викингите са на земята, батл крузерите стрелят. О, виж, Вуто може да отклони написа. Да, това е, това е добра точка, добър поинт. На български не знам какво го казваме, но да, възможно е да са го оставили жив, за да играят също него на финала, а сега да го решат помежду си. И всъщност това е най-доброто решение, защото ако тръгнеш да умираш, отиваш и го изнасяш и пак си на финал. Ако пък убиеш другия, си на финал също KDI. Да, ама пък KDI трябва задължително да седи, защото пък ако отида на финал, получава 50 лева. Изи. Минимум, нали, гарантирани. Въпреки че ще играе срещу съперник, който е голям фаворит срещу него, но между другото младият Търън въобще не си отговаря според мен на лигата. След като, ако не знам дали си спомняш, ама Батман имаше огромни трудности срещу него. Трябва да изгледам игрите отново. Спомням си малко игри, особено ако не съм ги играл аз, трябва да е било скандална игра, за да си я спомням. Да, беше скандална игра. Той имаше нюкове работи на романти сайт, още си я спомням. Да. Много беше тежко на Батмана, но пък сега Шумърбъни идва тук именно към този квадрант. От карваните си, доста тъпичко от една кула, но продължава напред. Да, 2 кило има тази мислатура, късмятай. От там, което тук се сиждат на хайграунда, и в принцип не се чувства достатъчно уверен в момента да се сбие. Да, няма много граунд армия, но пък във въздуха е по-силен сякаш, въпреки многото батъл крузъри. Още! Телепорт отдолу, батъл крузъра. Отива през съкъм депо. Шугърбани, цъкни го! Шугърбани, цъкни депото! Или отиде тук за харас и просто за плай депото е тука. Смятай, това за плай депото оцелява все още! KDI все още е в играта. Не мога повярвам. Продължава напред. Да, не мисля, че това беше опит за елиминация, а опит за... Харас. Да, за Харас. Имаме и Battle Cruiser от ляло по средата, но имаме и голяма битка в центъра. Много викинги и рейвени, но какво ще убие маринките на земята, за които има Sugar Bunny? За сега нищо. Има и маринки за принца, но тук има и сич танкове за жълтия. А между другото минералите на мапа почнаха да свършват лека полека за принца. Той има долната част, но само долу по средата има минерали в базата. А Sugar Bunny си има в старата протоска база доста минерали, в старата протоска трета доста и отдясно по средата има минерали, така че ако продължат да си разменят удари, Sugar Bunny ще бъде много по-напред. Той ще може да копае за още много време. Докато принца може да се максне още веднъж общо взето. Или два пъти, айде, зависи. Аз не знам, тук сега като видиш, че тръгнеш да умираш, не ти ли е главната цел и приоритет да отидеш именно KDI да го снайпнеш? Да, ако тръгнеш да умираш, ако го мислят това нещо в момента играчите, трябва да са готови по всяко време да отидат при KDI и да го убият. Трябва да го имат на ум, окей, трябва да убият това supply depot, за да играя финал дори да умирам. Но Sugar Bunny не трябва да се притеснява много от това, защото мисля, че в момента е много напред в играта. Да, Sugar Bunny с завидно free-for-all ориентиране в днешния ден. Две от картите спечелени от него, но по всичко изглежда сякаш е фаворити за третата. Да, изглеждаме като фаворити за третата, може да копае до утре от мапа и е на 200 supply, принца на 170 в момента. Не забравяйте, че финалът е едно в едно, приятели, така че ще е стандартен форматът. А тук и ето е битката по средата. Ами, удариха се един друг. Всяка размяна е добра за Sugar Bunny, освен ако не загуби страшно много за страшно малко. А Supply Depot отдолу все още е живо. Жив е той, жив е. Там на порала. Ето го Коси. Това е Коси. Той се скрил под тая врата и не излиза. Това е сега такъв бункер от атомна бомба, дето се пази. Къде е KDI? Супер, няма идея, те знаят. Те знаят. Ето го тук на яци. Гледайте колко скелове се сипат. Не мога повярвам.
Човек, не мога повярвам. То като се случи толкова неща по огромна карта, много е трудно наистина да отделиш вниманието да се разтърсиш. Да, и в първата, нали, бътмана остана на един пилон и го търсих много време. И сега, особено ако си принца, ти си розово, това е лилаво до тебе, много трудно ще го видиш. Също от погледа на Sugar Bunny е лилаво до розово, от погледа на принца има лилаво до зеленото, защото на минимапа тебе се виждаш винаги с зелено. Ма виж, ето сега Sugar Bunny вижда всичко червено, виждаш ли? А, това е може би, защото ти си го пуснал така. А, окей. Okay. Може и той да си го пуснал така. Възможно е, но не е задължително. Аз, например, не виждам. Айто го виж, принца си вижда всичко. Да. Да, ако при принца е зелено, би трябвало бързо да се ориентира къде е, нали? KDI. Смятам, че бяха откровени в чата и наистина не знаят къде е KDI. Ще се побъркам, ако отида на финал. Ще бъде много яко. Да, Sugar Bunny продължава да натиска тук. Принца му става все по-рехава и рехава армията. Може би се чете отчаяние вече по него. Вече според мен трябва да хвърли цялото си внимание да намери supply депото по мапа. Да видим кога ще успее да го направи това нещо. Но не забравяй, че KDI е Terran и сега ако си принца си мисли, че окей, има някаква сграда някъде в Dead Space-овете, нещо такова, летяща сграда, няма да си помислиш, че има supply депо до базата, която държиш от 20 минути, примерно. И да, ако си принца си паникьоса в момента, защото няма ресурси изобщо в банката, няма и колко да изкопае, очевидно противника му има повече армия от него. Така че ако си принца, знаеш, че Sugar Bunny ще спечели картата и трябва да вие другия в момента. А да знае къде е. Невероятно. Но аз не мога повярвам. Но знаеш ли, възможно е Sugar Bunny да убие KDI без да знае, че го прави, защото сега ще пробие надолу, долу в дясно и ще почне да чисти всичко наред и ще вземе и се поеди по-то между другите неща. Ми, може, въпреки че не тръгна натам. Защото да, иска да контролира центъра на картата и да следи армията на принца. И да видим голямата битка, торитота, навсякъде, всичко е в оранжево. Кой има повече, сякаш в тази битка принца е повече. Sugar Bunny сега дойде с танковете си отдолу. Те са сиждати! Да, Sugar Bunny остана на 100 сапай, има 3000 на 3000 в банката, така че трябва да направи нови единици много бързо. Принца е на 113 сапай, пари в банката няма. Пари в банката, Но се защити тук и в принципи, но поне ако не е друго да е. И сега вече трябва да започне просто да търси, защото между другото не забрави, че... Ма те може би са забравили, че KDI беше ревилд. Не знам дали си го спомнят, нямам идея. Не мога повярвам. А принца дори до току-що си дръпна от SCV-тата от гъста и пак не е забелязал това нещо. Да, това изглежда като едно от твоите. В смисъл, на мини-мапа ще е лилаво до твоето зелено, но в играта предполагам, че си е включил на цветовете, с които са играчите, така че себе си се вижда в розово, депото в лилаво и ние като се взираме в supply депото го разпознаваме, но той може би не. И ако съм принца, ако знаех, че е там, вече щях да съм убил това supply депо, защото не мога да... Не мисля, че може за момента да спечели също Sugar Bunny. В този мап. Sugar Bunny вече на 180 supply. Принца е лайнът със всичките си викинги. Вау, каква битка, каква битка! Sugar Bunny сега слиза при него, но докато се лайне, принца ще спечели битката, но ще загуби войната след това, може би. Принца е на 100 supply. Sugar Bunny на 127. Не се сби добре жълтия тук, но има още опити, има още единици, които да излизат. А армията на принца става все по-малка и по-малка. 91 сапай има, 51 от които са армия. Да видим, сапай ли пълто все още е тук. И ако и двамата не знаят, че той е там, все още има някакъв за хвилинира. Да, сега ако Sugar Bunny тръгне надолу, ще изчисти всичко и supply депото ще мине покрай другите неща. Не мога да повярвам, KDI, какъв странен шанс има, наистина. Някога мислил ли си, че можеш да отидеш на финал с едно supply депо? Разбира се, далече още е това нещо, но го има като шанс. Може принца да се изнерви и да напише GG-то.
няма да се изнерви да напише, защото знае, че KDI все още е в играта, така че ще се крие до последно. Но не обикаляй с единици по Dead Space-овете да види дали има някаква сграда там. И ако принца не излиза никога, Sugar Bunny все в някакъв момент ще дойде до този натурал и ще убие това Supply Depot преди принца да е загубил всяка сграда, може би. Но не знам, трябва само правилото ще покаже. Това е ситуация. Приятели, това са не... още територии, които ги няма на картата. Не сме ги открили. Наистина в такава ситуация аз лично не съм попадал. И не съм и коментирал. Така че ми е много любопитно да видя наистина KDI дали има шанс всъщност да отиде на финала. А гледай колко много SCV-та отиват, или както Рагнарок им вика, SCV-та. Отиват към нишото, има свежа база на третата на Протоса от ОДВ, триагоната. Има и в натурала на Протоса малко минерали, така че трябва натам да ги прати, преди към смъртта им. И всъщност Sugar Bunny има 3000 газ и 0 минерала в банката, така че тези минерали му трябват много. Сгрешил е, че не ги е изкопал до сега. Имаше работниците да го направи. Да, това дава малък шанс на принца, независимо, че все още армията на Sugar Bunny е много по-огромна. Но наистина ми прави страхотно. А между другото, сензор кулата показва ли ти сгради на противника, които са в обсега? Да, показва ги пак с червена удивително. Да, гледайте, това виж къде е ръба на сензор кулата. Но ако имаш вижън, не им слага червена удивително. В смисъл... А, да, да. Имаме вижън върху сградата, виждаме. Няма да смисъл да ти я показва с червена точка. Ай, Sugar Bunny се усети, че не е сложил SCV-та на двете си бази, което не беше нещо, което принца искаше да прочете в чата. А, те първо ще имаш още две бази. Да, супер, Юго! Уникално, поне ще елиминира една от тях. Да, това пък е добре за принца сега. Да, добре си разпъна си штанковете, но няма много антиер срещу батъл крузерите, които с Ямато могат да взимат единица от време на време. И след Ямато по два пъти и викингите и танковете ще си заминат. И двамата не могат да се приближат с марингите си към другия, защото има танкове, но батъл крузерите с Яматото един по един ще ги убият. И би трябвало, ако разгледаме играта като едно фено между принца и Sugar Bunny, каквото е де-факто от 20 минути на сам. Вау, ние са в 36-та минута от картата, аз направо се захласнах. Да, и в принципино е матиран в момента. Sugar Bunny е спечелил мапа според мен, принца отива напред и принца не трябва да се бие тук, трябва да намери къде има сграда за KDI в момента. Арми се пада на принца в момента е 0. Oh, има 33 SCV-та, които могат да отидат и да го класират на финал. Сканира се навсякъде. Не съм сигурен код валата сканира. Обаче не сканират точно там, където е депото на KDI. Еми, сканираш там, където нямаш вижен мъч. Аз мисля, че той Sugar Bunny ги пусна. GG? GG? Не, не мога. Излезе! KDI и Sugar Bunny на финал, приятели! Покажи се, файди. Играта все още продължава. В смисъл, ако Sugar Bunny излезе, KDI взима KO. Да, така е. Сега го видя, довери го. Вау, направо не мога да повярвам. GG, приятели, двойно KO, Sugar Bunny печели и третата карта. И ще играе срещу KDI на финал! Мирам! О, не! О, не! Може ли да ги питаме Sugar Bunny и принца дали могат да дойдат тука? Да ги чуваме само за секунда. Защото това беше просто скандално. О, не! Не е истина това нещо. Приятели,
Косио и Шугър Бъни на финала. Аз ти казах, че има огромен шанс да се ти отне принца и да излезне. Аз съм потресен вече. Не мога да повярвам. Едно сапайди полу държа 25 минути, е така 20 примерно. И KDI е на финал, вече. KDI е на финал. KDI е шампион. Ами, смисъл, с тази игра, която показва с това сапайди полу, то трудно. Трудно би могло да не е. Перфектно позиционираното сапайди полу, вече. Е, сега идват след около 40 секунди играчите. Вау! Е, сега ще въведа и резултатите за KO-тата. Sugar Bunny напредва с още 3 и получава общо 7, между другото. Защото той елиминира всеки един от играчите в тази карта. Да, Sugar Bunny ги изби всичките. Три спечелени карти и заобщо. Да, определено изглежда като фаворита за турнира, но KI с минимум 50 гинта. А кой Дискорд питат? Турнамент плеерс където. Или там турнамент чат. На турнамент секцията на Дискорда. Между другото, Дискорда ни е супер обновен заради нашият добър приятел HD, Християн Димов. И може, разбира се, да дойдете да се присъедините към нашия чисто нов Дискорд. Според мен ще ви изкефи много. В лайв интервю са. Ние сме в лайв каст. Може би само ние го виждаме, защото сме с кастър статус, така че трябва да отиваме при тях. Добре. А не, той дойдох. Дойдох. Само, че Sugar Bunny се е мютнал. Чуваме ли се? Да, принце, здрасти. Здрасти. Защо излезна от тази карта и защо не видя Supply Depot-то на KI 45 минути? не ми се не спеше да търся някаква сгадка да убивам там. Мисъл, айшот ми бе, айшот, нали съм розов и после видях на това. Това знах на стрима, че това ли лафи и те се сливат, в смисъл. Ние много се чудихме, това стратегия ли е, не го ли виждате, беше наистина много интересно. И каква стратегия може да е, в смисъл? Да го западеш като противник за финал. Да. Да пробваш да биеш огромно. Да, би било умно, обаче въобще не... Не го виждах депото, защото ние си то направо, то си беше едно в едно също хлоки и беше лейт гейм и нямам време да търся някакви неща по мапа, смисъл, да. Sugar Bunny на финал срещу KDI, ти пък как не видя депото толкова много време? Никаква идея, човек, наистина. Аз предполагах, че може би има някаква летяща сграда, обаче гледам по минимапа и няма нищо и си викам окей, нали? Защото все пак като стане едно в едно с принца, нямам време да гледам за някакви сгради, на някакъв трети опонент, който реално не е опонент вече в играта. И затова. А иначе това с тази база, аз някакво замислих се, защото... Гледам го, че той купават някаква база и се викам, бе, аз взех повече бази от него, пък той купават някаква база, какво става тук. И бях готов да се сакрифайт на всички SV-та, някакво бях ми на мидмап 2 минути и после един последен път се оглеждам по базите и я виждам тази база, я виждам, че нищо не е купало там и се викам, what the fuck, това обяснява нещата и пратих SV-та и това ми спечели играта. Малко тъпо, ама да. Беше много скандал, между другото, наистина. GG, но ето че с едно Supply Depot можеш да отидеш на финал. Това верно ли го борим? В смисъл? Е, борим защото... го. Не си елиминиран в играта си. Принца напише, че GG излеза. Аз между другото, не знам дали ти го казаха принца, ама аз бях за теб през цялото време, защото си мислех, че си ме къткаш за финала. И Sugar Bunny като си прати Battle Cruiser, там аз викам край, той ме е видял, сега ще ме убие и ти помни да биеш пътъв и работници. Веднага прати викингите, уби Battle Cruiser и си тъм, аз викам, това е, той си ме пази, сега ще си ме кътка и през цялото време си викам за теб. Отидох си вечерях и си те гледах от вечерята и си викам за теб. О, не! Припадам! GG на всички вас, между другото, момчета, топ игри направихте, наистина Free for All беше скандален. Време обаче за едно в едното. Добре. Еми, аз ви оставам тогава, момчета. Ай, лека вече. Говорим ти много, принце. Говорим ти много за участието. GG. Частичко.
Окей, я Sugar Bunny, да, ако искате да направим ветото. Да, то предполагам един мап си играе, така че... Не, без в 3. А, окей. Okay. Трите малко. Ами аз съм готов да дам всички мапове да си ги избере той, ако иска. Но ако искате, може да го направим и по стандартния начин. Не, вие сте играчите, каквото ви е кеф. Това е шоу формат, така че наистина каквото ви е кеф. Добре, аз също нямам предпочитания, така че ако искаш всеки да каже по една карта направо или просто да с банове нормално, защото като и двамата нямаме предпочитания, според мен това е нормален бан тогава. Добре, дай. Давай, почвай. Добре, махам Blackburn. Добре, Pride of Altaris. Altaris ли там, както се води? Махам Бекет. Тя Бекет не е в мапула. Май? Не е в контексти в мапула, мисля, че. Okay, не, добре. Официално не е в турнирния мапул, но да. Е в ладера, защото... Глитеринг аз ще смахам тогава. Много добре. Карта. Махам... Берлинград. Добре, първо Хардвайер. Втора... Две хиляди атмосфери. Добре, трето стана Curious Minds. Да, точно така. Еми, момци, стискайте ръцете и да се почваме, но само преди това, Коси, искам да те поздравя, че с едно supply депо ти си гарантираш минимум 50 лева от този финал. Това ми е най-доходното supply депо някога. Абе, ще друго... Ами да, не? Да преброиме нокаут бонусите, Sugar Bunny, ти имаш 7 нокаут бонуса. Между другото. Ами, това е супер, аз между другото не очаквах. Даже първата игра мислех, че ще отпадна много бързо, защото Батмана ми прати призма с DT-та. Да, да, и, беше тежко. И даже от мейна не майвах някакво време, бях само на 16 работници. Беше много тежко, обаче после явно msrm го е разклатил. Той те спаси, той те спаси наистина, да? Да, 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 да. Оби фрол е брутално. Забавлявахте ли се между другото в хода на този турнир? Ами да, аз даже бих искал да са не веднъж годишно, ми може би веднъж на 6 месеца. Би било доста по-яко. Или даже по-често. Ама на мен ми е много фан. Ясно. Добре, това е добър знак. Между другото, наистина. Управлява много добра. И много добър... да е по-големи някакви мапове. Извинявай, че почнахме да говорим. А, няма проблем, няма проблем. Да, това, което исках да... Давай. Да, извинявай. Не, довърши си, довърши си. Няма проблем. Трябва да намерим по-големи мапове, като първия и като този за четирима. Този за четирима не ми харесва, защото взимаш натурал и си в другия и е, да. Е някакво кривичко. По-големи, ако така намерим. Е. Това беше. Давай ти. Това, което иска да кажа, аз знам, че е много готин като цяло формата, защото ти позволява да правиш стратегии извън, нали, нормалния StarCraft, който сме свикнали да гледаме. И... Например, аз през повечето време си правих сметката така, че да елиминирам един, моля се някой друг да елиминира друг и да продължа напред. В един момент не съм си мислил да спечеля цялата игра. Аз затова и на 6 на 6 мъсърмът и влязох с там 4 рипъра. Сихам сега, ако някой друг... Аз бях подобна стратегия. Там да бъдам към другия съсед. И, да, и определено RNG-то много, много голяма роля играе, защото всичко е на късмет. О, боже мой, добре. Първата карта ще бъде Hardwire, избор на Sugar Bunny. За първи път в BSL Royal Rumble ще има терен шампион. Да видим обаче кой от вас ще наделее. Пожелавам ви успех и да се забавлявате. Мерси. Успех. Good luck. Have fun. Чао от мен. Еми, окей. Тогава да пускаме Hardwire. Не мога. Може да пуснем и Game Hard мода, и да. Не мога повярвам. Не мога повярвам. Само още един път, защото аз преди малко ги показах на екрана, но не ги преброих сами аз, защото слушах какво говорят. Но! Така. Sugar Bunny взима 7 бонуса, msrm взима 3 нокаут бонуса. Ковалски между другото има... Ако спечелиш финала, това нокаут ли? Ми, дай да видим на предишните BSL как сме го направили. Само... Трябва да са общо 16 нокаут бонуси. Ти имаме ли 16 тук? 7, 3, 10. 7 и 5 и 3 е 15. Значи да, като спечелиш, взимаш още един бонус. Аха, да. Окей. Много ясно е, бонуси да имаме, човек. То иначе... Да, трябва да има коледни бонуси, човек. Трябва да има коледни бонуси. GDI с 2, JCI Power с 1.
И общо взето това е. Sugar Bunny наистина ги обра повечето. Ти си на второ място по бонуси. По коледни бонуси. Смятай, само с три са на второ място. Този Sugar Bunny ни изби всичките. Но и двамата са готови да пускаме, ли? Ами нека влезна в лобито, да стартирам звуците, да влезна в OBS, да видя ли всичко е наред. Давай. Започнах броена от 8, трябва да си го довърша сега. Ами, приятели, готови сме и за големият финал днес. Best of 3 ще бъде той. Ще има тинки от тук в отбора на Литри. Младата надежда на този отбор, KDI Константин Дилчев, ще се изправи срещу установеният вече изключително добър и сериозен грандмастър състезател от България, Sugar Bunny Борис Попов. Много интересно ще да видим младото срещу така. Той също Sugar Bunny е доста младичък, да е. Но KDI е на 19 години. Говорейки си за него, той се намира в долния ляв въгъл, приятели, да видя вашите аплодисменти за човека, който стигна до този голям финал с едно supply depot след третия рунд. Това е KDI! Също него, неговият съотборник, червеният Теран, шампион на EBL, финалист на други турнири, играч от много време. Това е Sugar Bunny. Sugar Bunny, ако не се лъже, на 23-4 години някъде. Ами... 24 или 25? Там мисля, някъде. По-малък от мен с една или две години. Mm-hmm. Аз съм на 26. Ами да, обаче вече има наистина доста завиден турнирен опит. Той се състезава от доста време и е един изключително солиден терън. Но между другото KDI също е доста бърз механически. TVT смятам, че му е един от най-силните матчъпи. Да не говорим, че той доскоро така, защото все пак той е студент, учи в Англия и няма много време да играе, но си е тук по коледните празници и последните две вечери направи ни 20, 30, 40, 50 игри. Така че може да е в не лоша форма. Ами да видим и за Sugar Bunny. Видях, че е в GM в момента, но не видях с колко игри е, не знам колко цъка в момента. Трябваше да го погледна това нещо, но може би за следващата игра. Но Sugar Bunny има доказани постижения, със сигурност фаворит. Но да видим за сега, нещата са напълно еднакви от двете страни, което ми харесва. В много игри между силен играч и не чак толкова силен или изявен фаворит, винаги виждаш едно и също, ма е по-добре за единия една идея и се личи кой е GM-а. За сега абсолютно всичко е еднакво. Еднакъв production tap, еднакъв supply. Така че това ми харесва за KDI, че за сега всичко става точно. Не, че има много какво да сбъркаш до втората минута и половина, но... Абе, може от напрежение, от всякакви такива, примерно някой комар, нещо влезе в стаята, но поне ако не е друго, сега е зима, комари няма. Това е едно от най-яките неща на зимата, между другото, че комарите просто няма къде да ги видиш. Лятото много си го харесвам, но в момента, в който ми зажужат тези гадинки в ушите, получавам уртикари. А сега принца, като е написал GG излезе, не трябва ли бонуса да се раздели между KDI и Sugar Bunny? Ами ако някой написа GG излезе, го даваме малко по преценка на който е направил най-много демидж или най-много е допринесъл за това да бъдеш убит, което очевидно е Sugar Bunny в случая. Да, да, малко е ситуационно, защото може пък един да е направил много демидж, но пък другия да го удря точно в този момент. KDI в случая няма как да го получи, защото... Просто имаше едно supply depot. За около 30 минути. Но ето го на финал. Мале, мале, мале. Започнахме в карта за 8 човека. KDI, между другото, влиза навътре. Оу, Sugar Bunny лача! Добре, спаси се от миничката. Иска да пожертва рипера в противника с миничката. Да, добър опит, но не се получи. И след още една-две гранатки ще е време да си ходи, защото няма много неща и противника му има Рипър и Хелион, може да го настигне ако трябва да бяга.
Още един път може би ще се опита да влезе. Не, отива с рипърите да скаут на главната база, което вече ми харесва. Да, аз си казвам, че това момче още не си отговаря на... Той е принципно 4400 ММР някъде, което би трябвало да е близо до мастера, според мен. Ами не съм сигурен къде беше границата, но мисля, че е близко до това нещо. Ами справи се с рибарите, но все пак взеха два работника, скаутнаха изградите и скаутнаха, че от деве имаше повече единици, отколкото сега, значи идва дроп към тебе. И да видиме как ще реагира KDI вкъщи. В дропа има миличка, 4 маринки, 2 рипъра. А KDI се разминава с медивака, не го забеляза сякаш, което е много лошо. Сега мейна трябва да се дърпат работниците, което вече е демидж. Но освен това, трябва да има. Тя трябва да внимава с тази скъпа единица. О, миничката се заравя, ай си видата скъп. В последния момент. Би миничката, много важно. Само два работника между другото. Два работника, но 16 доста време не копаха, което е по-истинския тенеж в ситуацията. И Sugar Bunny не е загубил кой знае какво, загуби само едната миничка и една маринка, връща се отново. О, но, взима всяка единица преди да умре, добър контрол. KDI имаше по-бърза трета база, дори след като я позабави малко сега, Sugar Bunny отново изостава със строежа на третата. За сметка на какво обаче е това? На двете бараки като че ли? Или? Не? Добър въпрос, трябва да разгледам инфраструктурата им повече на двамата. Тук имаме Sugar Bunny... Sugar Bunny има повече продукция със сигурност. Сега добавя още две казарми, които KDI сега добавя една, така че след малко ще добавя още една, за да стигна до една и съща дестинация общо взето. Имаме и два инженеринг бея за Sugar Bunny, така че в апгрейдите пък той може би ще е по-напред. А маринки като се бият с маринки, апгрейдите са страшно важни. Нали, ако имаш и стена от сич танкове, вече апгрейдите няма значение. Просто танковете ще махнат маринките. Виж, то рано си бом тук по средата на картата хвана... Sugar Bunny с куличката. Сега се загуби и неговият циклон, де. Но идва, има два сич танка. Рейвена не трябва да го губи за нищо, въпреки че за сега е безполезен, няма енергия в него. Тук има един танк самичък, рейвените ще пуснат кулички, Sugar Bunny трябва да си ходи вече. Ами отдръпна се само, няма да си ходи за сега. Има 32 арми съпай също 21, така че може да натисне. Третата не трябва да е ландва за сега. Окей, ще я дръпне. Не би трябвало Sugar Bunny да има DPS-а да я убие. Но пък и трябва да си внимателен с CC-то. Трябва да пратиш един-два работика да го поправят веднага. За всеки случай. KDI ще идва. Пусна една количка с Рейвена, но загуби един от тях, което е лошо. Ай, двата бики му сега ще паднат. Всъщност само единия, но това пак е лошо. О, добър ленд от Sugar Bunny. Взе едно ICV. Но нали, можеш да не е там към викинга, да. Но един път като си там с викинга беше добро лендване. Горе-долу между другото пак равно им върват нещата, но 30 supply преди нас за Sugar Bunny в този Mirror матчъп и да не говорим, че сега падна и Рейвана за KDI. Определено смятам, че контейнът тук си го бива. А тук ако си KDI, не отиваш ли с третата към другата трета? Е тук. Май вече трябва да тръгвам натам, но ситуацията е гадничка, така или иначе, защото 30 сапой напред Sugar Bunny и изцяло се изразява в арми сапой това, така че от тук ще има контейн, може да отиде от другата страна, пак да те контейнят, ти искаш трета база, защото противника има друга и той има трета база, така че тегаво за KDI. Но пък за сега Sugar Bunny ще си тръгне, защото противника му може да... Да, възможно е да е изкарал още неща и да те избутал там. Все пак има сижнати танкове на сравнително агресивна позиция тук отпред. KDI, да, насочи се от другата страна. Имаше едно SCV, което правяше орбитала, но вече го няма тук. Трябва да си го прави орбитала със сигурност. Сега е цъкнал 3 SCV-та. Но Sugar Bunny сменя фронта на атаката, захожда именно към новата трета база. Хареса ми това, че Sugar Bunny се отдръпна малко, защото видя, че там имаше сижнати танкове за терана в светло синьо. Много готин свят на жирото за терана. Ай, огъня на викингите отзад е син, като си със синьо.
А на Sugar Bunny е червен такъв по... А, да? Стандартен. Ооо, найс! Но викингите май няма да ги гледаме доста дълго с този син огън, защото Sugar Bunny е тук, има доста повече пробива и това е GG. 1-0 за Sugar Bunny, който е на път към четвърта спечелена карта от 4 игри в FFA турнир. Да, смятай, човек. От FFA турнир, който започна с 8 човека, с мисля, че 5 мастър и гранд мастър състезателя, само 3 бяха в диамант. Но пък единият от диамантените играчи е именно тук. Втората карта, която KIA избра, всъщност е 2000 атмосфери. Да видим на нея дали младокът няма да направи нещо. Смятам, че между другото, ако закърпи малко само от пробойните, които допусна тук, то той би имал не лош шанс да влезе всъщност в мидгейм срещу Sugar Bunny. Трябва да внимава в тези скърмиши в началото на TVT-то. Харесаха ми идеите му. Имаше мина заровена за Sugar Bunny. Видяхте, защото мината прави приятелски демидж. Не го забравяйте това нещо. И видяхте как KDI с рипъра си отиде и искаше да повлече ударът на мината към единиците на Sugar Bunny. Между другото, в началото на играта това, ако се беше случило, кой да знае дали пък нямаше сноуболне. Ако минишката удари и цялата ти армия, вече става доста по-лошо. Щеше да е различно, ако беше ударила. Но не удари, сега сме тук. Някой все още е в предишната игра. Постера. Знам, че е 2K атмосфери, но не мога да пусна игра, защото има човек в предишната игра. Ами ако искаш да го кикнем... Ами аз не познавам кой е... Това е момчето, което ни оправи Дискорда. Християн Димов, който между другото е грандмастър играч. И... Да, много ми е интересно да го видя срещу вас в някой BSL. Ами защо не е в този BSL? Защото е на работа днес. Да. А Принц, между другото, мега шаут-аут с него, той пък си взе почивка за днешния ден, което е супер респект към нас и към всички фенове на играта и на нашия канал. Така че му благодаря от името на всички нас. Не направих с Game Heart да прави наново. Да, да. Без Game Heart е тегъл. Защото Game Heart мода всъщност показва какво се строи в момента в сградата и така нататък. Доста по-приятно е за обзървър и за зрител. Също така. Ами, оставихме Vuto в предишното лаби. Ето го, ето го. Добре, ето го. Да. Да видим, да видим наистина 2000 атмосфери какво ще ни покаже младият KDI. Прощавайте за това покашляне, но толкова много приказки часове наред е нормално гърлото малко да пресъхва. Все пак съм си взел едно сокче тук до мен, но от толкова екшън не остава време да си пина, човек. Виж, тук Sugar Bunny между другото даде съвет на KDI. Да, написам, че ако иска да направи Friendly Fire с миничката, да използва Хелион, а не Рипъра си. Да, Хелиона има малко повече кръв, така че е малко по-вероятно да оцелее. Нали, с Рипъра си по-гриди, ако пробваш, ако пък удари, си загубил по-слабата единица. Vuto пита дали пак не е в лоби. Ами, ще криейтна наново. Стана. Сега се получи. Супер, приятели! Потенциално последната карта за днешния турнирен ден. Нека видим какво ще ни донесе тя. Дали KDI е способен да изравни серията тук срещу Sugar Bunny или Sugar Bunny безапелационно ще спечели този турнир без да загуби нито една от картите. Било то дали тя ще е за 8, 6, 4 или пък двама човека. Имаме гол-гол от страна KDI. Чакаме потвърждение от Sugar Bunny. Мишо, готов си и ти. Аз съм готов, играчите са готови. Така че навлизаме. Дали това ще е последната игра за вечерта?
Ами, всъщност ще ме е малко яд за Sugar Bunny, ако не, защото спечели игра в 8, от 8 човека, от 6, от 4, от 2-ма и сега последната от 2-ма, ако я загуби също един човек, то... Келфа и да! Да. За целият озор. За какво сме играли, да. О, боже мой. Best of 3 е форматът 1-0 за Sugar Bunny в горния десен ъгъл. Е човекът избрал тази карта. Мадокът, който достигна от тук с едно supply за по-напредната карта. Against all odds, така да се каже. Приятели, нека видя вашата подкрепа в чата за господин KDI Дилчев. А долу в ляво, той е на една карта от това да спечели целият турнир без загуба. Това е Sugar Bunny. Sugar Bunny, Попов! Видя ли какво направих? Замесих им малките имена с... никнейм. Да. Гадем. Е, при KDI е малко странно така, защото заменяш Константин с трите му имена. И след това му добавяш фамилията. Защото... предполагам, че KDI са му инициалите. Ми, той е Константин Дилчев по принцип, така че мисля, че да, К е Константин, а Д е Дилчев. Какво е Ай обаче? А, че става въпрос за него, Ай, като аз. Или просто, защото е Д, Дилчев. А, Кей Дилчев. Точно. Разбирам. Аз твоя никнейм така и още не мога да го разбера, но ти си знаеш. А тук KDI между другото... еми... А тук... Михаил става на Михайлов, какво не разбираш. Ръто откъде идва? От втора барака за KDI. Гледай какво става. Защо прави втора барака? От втора барака. Обаче... а не, тък му се викам и Шурбани прави нещо подобно. Не, той фактори ще прави. А прави втора барака според мен, за да направи една тайминг атакичка с рипърчета. Може би, да видим сега какво ще се пусне. Да, още един рипър. Сега чак си взима втората газ, което всъщност е добре, защото е само на бараки. Втората газ ти трябва изглежда като ще правиш фактори, това което прави Шурбани в момента. Ами, да видим, втори рипър се прави, а дон отпред. Реактор на фронталната барака, така че може би идеята е Sugar Bunny да види какво се случва тук, да види реактора и да си каже окей, няма да дойдат много единици и след това да дойдат не много, но повече от очакваното единици. Mm-hmm. Но пък Sugar Bunny не скаутна много, само видя кога се слага втората база, значи е леко по-късна от неговата. Напротив, изглежда почти еднакво изглежда, да. Сякаш, okay, няма да сякаш доста стандартен тайминг. Показал ами, okay, в момента KDI. В случай, да, на Sugar Bunny му изглеждаше стандартно това, което правеше KDI. И два рипъра срещу два рипъра, KDI удари пръв, но се удари с миничката. Опита се да върне противниковите назад. Идва и Хелион за Sugar Bunny. Хелиона ще обърне нещата в тази битка. Сега KDI трябва да внимава да загуби един рипър веднага. Май ще загуби и другия. А, това не беше, такова място за скок. Не има беше. Някакви цветя отдолу, които ти пречат. Някакви тръни. Да, и сега всъщност става неприятно за KDI. Той има само три маринки. Втората му база няма да се построи. Едната маринка излезе отвън. Още две излезе отвън. Хелиона трябва да падне поне, но маринките отидоха на мув команда. И сега става лошо вече за KDI. То Хелиона две кръв. Ами вече на нула кръв. Беше. Но сега с рипарите... Sugar Bunny ще може да скаутне, вижда Starport, кога е пусна, ще вземе още една от маринките. Не вижда втората барака, така че ще я видя сега. Е, си видите да се опитват да скрият информацията, но по-добре е просто да ходят да копаят. И нещата са много добре за Sugar Bunny. Видя всичко, направи демидж, втората на KDI все още не е готова, а Sugar Bunny вече има орбитал и копая там. Даже мулета бяха пуснати там току-що. Да, и скаут на абсолютно всичко. Знае кога беше Старпорта, знае, че Steam се прави отгоре. И това е един от лошите моменти, в които не просто си назад, а си назад във всеки от аспектите. Може би не с много, но нямаш нещо, в което да си напред да кажеш окей, с това предимство ще го използвам, за да се върна. Примерно в някоя ситуация мога да нямаш армия, но да имаш икономика и да се възползваш от това или обратното. Но сега Sugar Bunny е... една идея по-добре е във всеки показател и сега идва с още един дроп. Маринките са отпред,
Така че тук Sugar Bunny ще нанесе още поражения. Миничката се заравя. Стреля по няколко SV-та. Две уби и няколко остави на нула кръв общо взето. На едно айде. Но и това е GG. Това е GG. Големият шампион на BSL Royal Rumble. Третото издание, приятели, е Sugar Bunny, който си тръгва от турнира с 170 лева бонус. Надявам се да си ги харчи със здраве и кеф, особено сега покрай коледните празници. Но пък и KDI с 70-ка още не е зле. Поздравления и за него, за това, че стигна всъщност до големия финал на изданието. Аз мисля, че всъщност имаше доста неочаквани моменти в днешния BSL Royal Rumble и всъщност шоуто си, както бях и написал в поста, че е гарантирано, определено си беше на лице. Ах, беше фън. Трябва да го правим по-често. И да, Sugar Bunny, победител, избини всичките. Следващия път трябва него да го елиминираме. Абсолютно, абсолютно заслужена титла за Sugar Bunny. Нека, ако иска пак да дойде, разбира се, въпреки че ние се чухме преди малко, но ще се радвам да го чуя вече и като шампион. Ако искаш, можеш да му чатнеш, да се присъедини към нас. А, приятели, аз пък бих искал да чуя вашата обратна връзка преди финалът на днешното предаване. Да ми кажете дали сте се забавлявали. Аз лично се насладих изключително много на турнира. Искам да благодаря на всички играчи, че се записаха и отговорно бяха на лице в състезателния ден. Както и, разбира се, на всички вас, че гледахте, на Крематора и на Швепса за това, че дариха общо $75. На всички наши нови последователи. И на Vuto и на msrm, които освен че играха, пък дойдоха и с мен да коментират, което винаги е страхотно. Ай, всеки момент и Sugar Bunny идва. Също се влязал в Tournament Lobby, в някой друг канал е влязал. Май трябва да ме дръпнете. А, ние го дръпваме. Аха. О, как се дърпа. Вау. Така. Move to... О, има. Move to, така. Ние къде сме? Live casting. Оп, тук е при нас. Придърпахме го. Sugar Bunny, честита титла. Ти си шампиона на кралското меле. Ти си кралят на BSL Royal Rumble. И е мютнат отново. И пише, да, че е съпрест. Остави го да говори, Лачо. Какво правиш? Сега би трябва да е. Здравейте. Да. Здрасти. Да, чувствам се супер. Не съм очаквал, честно казвам, да стигна толкова далеч. Нали, част от тези... В смисъл, причината за това е самия формат на турнира, но вече като беше 1v1 и то... нали, последната карта мисля, че трябваше да бъде също принца, обаче в крайна сметка, тъй като не елиминирахме KDI, се получи такъв матч. Но да, смисъл, GG. О, супер беше, между другото, и ти дори спечели турнира не само в едното, но спечели първата карта от 8 човека, спечели втората от 6 човека, третата от 4-ма и финала накрая с 2-0. Да, като цяло плана ми беше за първата карта Defense until BC с Vikings и някакви гостове за нюкове. И се получи добре в крайна сметка, защото наистина като Батмана беше елиминиран, никой не реши да ме харесва мене. Втората игра реших да играя дефанзивно с TVT Build. И нали, случи се така, че долу беше JCI, а горе беше принца. И исках, плана ми беше да направя буквално 1v1 с JCI, за да го елиминирам и после нали, да имам тази долната част от картата. Обаче, нали, първо принца ми дойде с някакви рипъри, холдна ги, после се оказа, че JCI ми прави някакъв прокси мародър, пък то после msrm го елиминира него и то станаха някакви неща. Стана мазло. И мен ме атакуваха, докато се случваше това нещо изобщо. Да, третата игра, пък, която се получи това дългото TVT с принца, исках да елиминирам протоса, защото просто за такъв early game elimination point. И в крайна сметка май се получи, защото му елиминирах аз последната сграда. Нексуса. Да, за теб отидоха и трите от последната. Да. И това също беше малко лъки. И така. Реално принца в тази третата игра май имаше най-добрия опенинг.
Но просто и може би имаше моменти, в които ако ме беше пуснал, щеше да ме бие. Да, но беше но малко вече... колеблив той, между другото. Ние точно това коментирахме, защото той беше страхотна мид-гейм армия. А, ти беше така тръгнал към лейт-гейм армията. И той малко така ходеше по средата на картата и се чуеше дали наляво, дали надясно да хване. И това ти даде на теб достатъчно време просто да се добереш до това, което искаш да стигнеш до него. Между другото, искам да те поздравя за рейваните и за това как ги използваш. Според мен беше много разумно и на картата за 6, и на картата за 4 човека в лейт гейма, когато бяхте TVT, когато имаше бисита срещу бисита. Според мен именно тези рейвани направиха огромна разлика. Да, ами реално, ако, ако е само BC срещу BC е 2 RNG, а ако вече има Рейвани и Викинги и BC-та, тогава със сигурност това с Рейваните печели 100%. Mm-hmm. Няма никакво RNG. Просто малко е, нали, понякога е кофти за контрол, защото нали, имаш два спелкастера, нали, Батъл Крузър има Ямато и може малко да объркаш хоткиите, ама това ако не го объркаш, нали, it's game over, като се сбиете. Така че на това се и надява да стане. Яко. Ми Шугър Бъни, брат, благодаря ти много, че се записа наистина. Радвам се, че участва и наистина се надявам така този бонус да направи Коледата ти още най-дейка по-усмихната. О, със сигурност. Мерси много за турнира и с нетърпение очаквам следващия, който май горе-долу скоро. Да, януари месец ще имаме за послушай рождения ден на BSL. Супер. Така че... Цъкайте. Ще има още интересни моменти със сигурност. Благодарим, че се отби. Ако имаш нещо да кажеш на нашите зрители, сега е момента. Мисля, че гледахте турнира. Мисля, че беше готин. И мисля, че и следващия ще бъде толкова готин, може би и повече. Така че гледайте и него. И това е всичко. Мерси. GG. Я говорим GG. Чао, лека. Весели празници. Весели празници на вас. Еми, Мишо, дед се вика, it's a rap. Ами, да. Хип-хоп е наистина. Мисля, че Sugar Buddy направи страхотно обобщение на турнира, на емоциите от него и разбира се на това какво ни предстои. Така че, приятели, за мен остава само да благодаря на организаторите все пак на българският гейминг маратон, които всеки един от пътите ни канят, всеки един път до сега в тяхната програма и за българската StarCraft лига. Това е голяма чест и удоволствие. Разбира се, отново искам да благодаря на всички вас, че бяхте с нас. Искам да ви пожелая едни страхотни празници, изпълнени с нова светлина, настроение, усмивки и позитивни емоции. Надявам се да се видим възможно най-скоро пак и отново заедно да се наслаждаваме на любимата си игра. Това беше всичко от нас за тази вечер. Надявам се да сте се забавлявали. До следващия път!